Пенрик, Освил и Тала се срещнаха с барон Уеджи и неговия портиер и коня Йонс на улицата пред градската къща на барона Рано сутринта, докато влагата на русата още се усещаше във въздуха. Подкараха конете през дворцовия квартал към северната порта и оттам към централната палата на кралското шаманско общество. На времето палатата била чифлик, извън градските стени, но междувременно градът се разраснал около нея а първоначалните паянтови постройки били заменени с постабилни сгради. Комплексът беше защитен с висока ограда, която да скрива тайните на шаманското общество от любопитни погледи. Влязоха през портата и продължиха към менажерията, бивши кралски конюшни. Пенрик беше идвал тук преди няколко дни по покана на Инглис във връзка с жертвоприношението на един престарял питомен рис, церемония, която бе прехвърлила духа му в тялото на младо животно, като част от създаването на велик звяр, далеч по-полезен от червеите на Пен. Младият шаман, който бе извършил ритуала под зорките погледи на своите началници, изглеждаше силно притеснен, затова пък животното се бе сторило на Пен неочаквано спокойно, ведро дори. Чувал бе за хора на смъртен одър, които с радост се предавали на своя бог. И стария Трис го подсети за тези истории. Макар, че тяхната кончина едва ли е била придружена с толкова много кръв, Разбира се. Тази сутрин не се извършваха кървави ритуали, но и последните паяжини от оскъдния сън се стопиха в главата на Пен при вида на групата, която ги очакваше. Не само Инглис, а още трима други. Да, и тримата бяха шамани. Седяха на блокчетата за качване, държаха юздите на конете си и си приказваха. Всички бяха облечени като заезда в провинцията, също като Пен и неговите спътници удобни панталони и здрави бутуши, тънки ризи или туники, без ръкави в очакване на предстоящата жега. Инглис вдигна поглед, махна, стана и се зае да ги представи един на друг. Това са мои приятели. Над. Едър мъж на годините на Освил. Крейл. Енергичният младеж, когато Инглис посочи, се усмихна широко. И люнет. Млада жена с рижава коса и лунички по острите скули. Пожелаха да се включат в лува на твоята обладана лисица Пенрик. Пен се усмихна изненадано. Нямаше нищо против да работи сам, но сега завидя на Инглис за съдействието, което получаваше от колегите си. А, значи това си имал предвид с нощи. Страхотна идея. Благодаря! И на свой ред представи сивите сойки и уеджи. Шаманите, които се ползваха щедро от кралското благоволение. Изобщо не се впечатлиха от лордството на уеджи. Той обаче не скри интереса си към тях. И не беше единственият, макар че Тала се опитваше да не ги зяпа толкова открито. Люнет я оглеждаше с непомалък интерес. Поеха по пътя към хълмовете, впечатляваща кавалкада от деветима ездачи. Самотен убиец, дори най-опасният, би се стреснал от численото им превъзходство, нали така? Дано, мислеше си Пенрик. Надвид, както обикновено, от любопитството си, той хвърли поглед през рамо и прати обичайното зрение Дес вълка на Инглис вече познаваше. Вълк, който беше много повече от вълк. Едрият тъмнокос над определено носеше мечка, измамно кротка на вид. Ако охиленият Крейл не носеше в себе си велико куче, превъзбудено от мисълта за дългата разходка, Пен щеше да остане много изненадан. От всички само рижата Люнет вдигна брадичка, и впери очи в него, несъмнено усетила магиосническия оглед. Велика лисица, без съмнение, това можеше да се окаже полезно. Пен се зачуди дали великите им зверове са били подбрани така, че да паснат на вродения им нрав, или младите шамани са придобили по нещо от спътниците си в последствие. Инглис беше споменал, че кандидат шаманите работят известно време в менажерията, преди да приемат в себе си велик звяр. Може би това време им позволяваше да се опознаят взаимно, да разберат дали са съвместими, да се открият един друг. Точно като при човек и неговия Бог. Или неговия демон подметна дес. И какво говори това за мен? Че си невиждан късметлия като своя Бог. Дабея после се запита дали този път късметът няма да му изневери. Люнет продължаваше да му мята любопитни погледи, сякаш и тя се питаше това онова за него. Известно време двете жени яздиха една до друга и си говореха тихо свърнаха по един по широк път и Тала каза. Е, имаме и от двата вида. Да ги попитаме. След което навря коня си между конете на Пенрик и Инглис. Инглис метна поглед през рамо на лисичата си колешка. После се обърна към младата дознателка. Любопитна съм, каза тя на въздуха между двамата, като жена, която дели торта на две половини. Кои са били първи, магиосниците или шаманите? Трябва да са били магиосниците, каза Пенрик. Ингли сви устни, но не каза нищо. Люнет извика иззад тях. Откъде знаеш, традицията на шаманите от старите горски племена датира от стотици години, може би дори хиляди, и се е изгубила в мъглата на времето. Магиосничеството едва ли се е зародило толкова отдавна. Няколко хиляди години ти се струват дълго време, попита Пенрик. Ако питаш мен, от гледна точка на боговете, това е само миг. Значи никой не може да каже със сигурност кои са се появили първи, така ли? Настоя на своето тала. Твърдението ми не се основава на исторически документи, реални или изчезнали. Основава се на логиката, каза Пен. Освил беше заел мястото на тала до Люнет и шаманката го оглеждаше с подновен интерес. Логика, казваш, подхвърли дознателят с усмивка. Мислех, че логиката е запазена територия на моя орден. Може да е територия, но не е запазена само за вас. Помислете малко. Шаманите създават други шамани с помощта на велики зверове, чието отглеждане изисква доста време. Но кой е създал първия шаман или първия душевоин в този ред на мисли? Защото по простото създаване трябва да е дошло първо, а по сложното, след него, вероятно на принципа на пробата и грешката. Пен се замисли над собствените си думи. Нямаше гаранция, че е прав в разсъжденията си причинно-следствената връзка можеше да се интерпретира по различни начини. А грешките трябва да са били особено неприятни. Така или иначе, боговете и техните дарове със сигурност са се появили преди хората. Поколеба се, защо всяко изказано твърдение му звучеше недоказуемо. Само, че не му беше сега времето да навлизат в дебати за происхода на боговете, теологичен въпрос от най-висша сложност и такъв, който обикновено свършваше с разгорещени крясъци. А понеже магиосниците се създават с помощта на демон, който принадлежи на копелето, и това може да се счита за дар, значи са се появили преди шаманите. Според древните горски легенди, каза Инглис, първият шаман е бил благословие от сина на есента. Не е бил необходим магиосник. Шаманските практики, които магиосниците могат да наподобят, а трябва да признаят, че ти се справяш забележително добре. Ще признаеш я, помисли си Пен, спомнил си своя велик червей, ако не с гордост, то поне с задоволство. Вероятно са били освоени от първоисточника им, т.е. от шаман. Точно като при теб, каза закачливият блясък в очите му. А и копелето е бил последният от боговете, нали така? Вметна Освил, макар че Пенрик не виждаше какво общо има това с изказаните до тук аргументи се намръщи. На мен всичко това започва да ми звучи като косвени доказателства, каза тя и Освил реагира на думите и с задавен звук, вероятно смях. Момичето не се обърна да провери. Добре дошла в историческата наука, ведро каза Пенрик. И теологията, тримата мъже се смълчаха. Може би, в по-малка степен, каза накрая Пенрик. Макар че това убеждение не беше резултат от обучението му за в семинарията. Нито е плод на косвено доказателство, но няма спор, че хората могат да тълкуват теологията погрешно. Хората могат да тълкуват погрешно, кажи речи всичко, въздъхна Освил. Теологията едва ли прави изключение. Ме, ме и сумтя неутрално Пенрик. При следващия завой пътят се стесни и колоната им се разтегли. Ранното лятно слънце вече се катереше бавно по синьото небе, но сенките им все още се точеха дълги по нивите край пътя а краката на конете се събираха и разделяха като ножици. Току-що издоени крави излизаха на паша край чифлиците с пеещи звънци, далечни гласове долитаха от камобори, кокошарници и плевни. Пенрик изостана да се изравни с Освил, люнет му отстъпи мястото си, но все още бе достатъчно близо да ги чува и му изложи новата си теория, плод на сношното вдъхновение. Добре де, сношното вдъхновение на Дес. Не беше сигурен дали ако разкрие източника си, това ще придаде повече тежест на думите му или напротив. Както беше предполагал, хипотезата му, че истинската цел на престъплението е бил демонът, а Магал, само косвена жертва, предизвика много мръщене от дознателя и никакви усмивки. Какво мисли просветен хамо за тази идея, попита той. Последната дума прозвуча нарочно неутрална, заменила в последния момент нещо много по-остро. Но поне беше знак, че Освил обмисля казаното, вместо да го отхвърли категорично. Не го смята за невъзможно, т.е. по отношение на двете магиосници и техния демон. Самоличността на убиеца е друг въпрос. Освил мълчеше замислено. Конете чаткаха с копита по все постръмния път. От моя гледна точка, това не променя особено нещата. Престъпникът ще се изправи в съда за убийството на Магал. Когато го открием, те първа ни чака много работа. Да, но може да скъси списъкът и с заподозрени. Или поне да го пренасочи. Сериозно, ако питаш мен, само го удължава. След кратка пауза добави: Дори не съм сигурен, че е престъпление да нараниш или убиеш демон. Тоест, нали една от рутинните задачи на собственият ти орден е да отървава света от тях? Технически ние само връщаме демоните в ръцете на Белия Бог. Откъдето са дошли? Той се отървава от тях. Или не, понякога, напомни му Дес. Недоволството и от този обрат в разговора се долавеше ясно. И е точно толкова рутинно, колкото обесването на престъпник, след като правосъдната машина е свършила своето. Душата на престъпника също отива при боговете или остава безпризорна според случая. Следствие, върху което екзекуторът няма контрол и толкова по-добре. Иначе би било светотатство. Беше ред на освил да изсумти, макар че неговото меме не беше толкова неутрално. След малко Пенрик попита. Освил, случвало ли ти се да си сигурен в заключенията си преди разследването да е приключило? А? Ами да, определено. И какво правиш тогава? Нищо по-различно. Защо? защото понякога се оказва, че съм грешал. Пен се замисли, после кимна. Е, няма лошо човек да сгреши. Освил го стрел на скос поглед, после се втренчи между ушите на коня си и каза. Не ако обесят обвинения преди това. Пен отвори уста да го попита, дали говори от личен опит, но се упомни в последния момент и не каза нищо. Умълчаха се. Не. Определено не завиждаше на Освил за професията му. Добре си му беше при Белия Бог, благодаря. За всеобщ късмет, измърмори Дес, може да му се присмиваше. Или да беше сериозна. Поскоро и двете едновременно, реши Пен. Приведе се към врата на коня да го улесни. Тук пътят беше още пострамен и с много завой. Скоро се озоваха под зелените сенки на дърветата в края на гората. Пен помоли отново Дес за второто зрение и заопипва за лисици или по-скоро за конкретна лисица с неканен гост гората около тях беше великолепна, вълшебна почти, цветовете станаха поярки, навсякъде имаше живот и движение, едновременно бързо и недоловимо, но не и лисици, само птички и по някой язовец. Шаманите в групата им също се напрегнаха и Пен се зачуди дали възприемат гората като него или по съвсем различен начин. Така или иначе, никой не вдигна тревога, и скоро групата им свърна по надран от коловози черен път, водещ към старата господарска къща на Киншипвир. Отпред укрепеното здание изглеждаше точно толкова кафяво и скучно, колкото и погледната отзад. Заобиколиха го на път към конюшните, без да срещнат никого. Докато слизаха от конете, един старец излезе от къщата с изопнато от тревога лице, което се изглади, щом човекът позна Уеджи и Йонс. О, възкликна той. Ако не беше плешив, сигурно щеше да приглади косата си, реши Пен. Млади господарю, тонът му беше достатъчно почтителен, но, аха, млади господарю, а не милорд. Явно старецът беше отколешен служител, когато Уеджи бе наследил, като всичко тук, от предишния барон. А, лосно, каза Уеджи вместо поздрав и се усмихна. Ще останем тук днес. Мисля да пуснем конете на пасището ще и да да доведа момчето. Старецът повлече крака и скоро се върна с конярчето или помощник градинаря, или просто младеж от близкото село, наед като общ работник. Дългорестото момче май съвместяваше всички тези постове. Заедно с Йонс и шаманите старецът и конярчето се заеха да свалят седлата, да ги подредят върху оградата и да пуснат конете в заграждението. Настоящите обитатели посрещнаха конете на трапници със същата подозрителност, с която лосно и селенчето бяха посрещнали ездачите им, макар че вторите поне не хапеха, не цвилеха и не хвърляха къчове. Лосно е градинар и пазач, обясни Оеджи на Пенрик и сивите сойки, а жена му се грижи за къщата. Кажи речи, това е прислугата. След малко ще ги събера всичките, за да ги разпитате. Благодаря, каза Освил. Пенс Потрес видя още пет нови лисичи кожи, Закачени на стената на обора. Напечени от слънцето, кожите воняха. Пен влезе в обора да провери отделението и го завари празно или опразнено. Инглис и Люнет го последваха. Долавете ли нещо, като гледате кожите? Попита ги разтревожено Пен. Не бих казал, отвърна Инглис. Струват ми се еднакви, ако това ти помага. Ако някой междувременно е убил издирваната лисица, значи се е здобил с демона и разсъждаваше Пен с растяща тревога, което би създало проблем от съвсем ново естество. Е, поне градинарят и неговият помощник можеха да бъдат изключени от този списък с заподозрени. Както и, когато излязоха от къщата след няколко минути. Съпругата на Лосно и кухненската помощница, младо момиче, което можеше да е сестра на конярчето, или братовчетка, или и двете предвид нравите в малките селца. Освил ги подкани да седнат на една пейка до задната врата, и започна да ги разпитва, възползвайки се от допълнителния авторитет, придаван му от присъствието на Уеджи. Пенрик остана да чуе разпита, макар и отстрани, анонимен като облеклото си. Е, все пак носеше ширитите си, прибрани във вътрешния джоб на Елека. Разпитът протече по обичайния начин. Новината за мъртвата магиосница, открита в гората на Шипвир, предизвика шок и изненада от четиримата слуги, които побързаха да уверят всички присъстващи, че за пръв път чуват за това. Пен не можа да прецени, дори с второто си зрение, дали някой от тях не лъже, долавяше само притеснение, както и е известна доза, болно любопитство при момчето, което би било видно и без помощта на магия. Питаше се дали Освил не би бил поточен от него в преценката си, предвид големия си професионален опит. Не, не били виждали непознати да се навъртат около имението през последните няколко дни. Нито в гората, но за това по-добре да питали Трюх. Той излязъл рано сутринта да провери капаните за лисици. Не е ли необичайно това? Ми, не особено. Ако е заради кожите, не трябва ли лисиците да се ловят през зимата? Ами и да. Трюх също ли живее в къщата? А, не, Горският си имал своя каштурка на на крачки, в края на гората е и там. Пен би я определил по-скоро като колиба, но всъщност не беше попаянтова от другите стари постройки, пръснати наоколо. Не. Трюх нямал жена и деца. Никога не се бил женил. Не умеял да ухажва жените на младини. Ама, ако питаш него, момичетата били капризни и избирачки и сумтя економката. Освил, вместо да сложи край на това отклонение, ги остави да поклюкарстват малко за горския, макар че каква полза от това, Пен нямаше представа. Странно. Но охотата им да клюкарстват секна рязко, когато дознателят ги попита за убийството на баронесата преди три години. Двамата младежи още не работели тук по това време, за разлика от възрастната двойка, която била разпитвана многократно във връзка с престъплението. Така или иначе, градинарят и економката не добавиха нищо ново към известните им вече факти. Жената изглеждаше признателна на храмовите усещащи, задето прогонили призрака от имението. Каза го така, сякаш са ги отървали от някакъв особено неприятен вредител. Уеджи стисна устни, сигурно защото помнеше стринка си като свясна жена. Четиримата слуги бяха изнервени до крайност и Освил най-после ги пусна да си вървят. Икономката не остана особено доволна, когато дознателят прати Тала да огледа къщата, а самият той тръгна да обиколи двора и постройките. Пенрик се върна при обора, където Инглис организираше шаманите си за претърсването на гората. Сигурен ли се, че е добра идея да се разделяте? Попита той, след като чу плана. Така ще покрием повече терен за по-малко време, каза Над с басовия си глас. А ако изненадате опасен убиец, възрази Пен, може още да се навърта в гората. Все трябваше да има някакво обяснение за внезапния порив на Трюх да лови лисици извън обичайния за това сезон. Нещо го беше подтикнало. Или някой. Дори Освил още не беше изключил възможността убиеца да е имал помощник или съучастник. Пенрик, каза търпеливо Инглис, ние сме шамани. Ти самият били сметнал, че си в опасност. Ами, ако очаквам нещо да се случи, не предполагам но аз притежавам известни физически сили, които вие нямате. А ние имаме известни умствени сили, които ти не притежаваш. На Пенрик все повече му се искаше да направи нещо във връзка с тази липса, преди престоят му в столицата да е приключил. Но за тази цел трябваше да проведе трудни преговори с принцесата Архисвещена, което беше задача за друг ден. Е, отваряйте си очите все пак. Ако видите непознат в гората, стойте на разстояние. Не го заговаряйте преди да сте се върнали за подкрепление, става ли? Отвърна му всеобщо сумтене, което изобщо не го успокои. О! И ако видите горския, пратете го тук. Кажете му, че баронът иска да говори с него, но не споменавайте за сивите сойки. Решиха да започнат търсенето северно и западно от къщата, в посоката на Язово, и да се върнат след три часа, за да хапнат и да планират следващия етап на операцията. Освен ако някой не намереше демона, в който случай трябваше да уведомят Пенрик по най-бързия възможен начин. После всички се разпръснаха във ветрило и хлътнаха в зелените сенки на гасталака. Вече два часа Пен обикаляше възложения му участък от гората, безуспешно, ако не се броеше един железен капан с стръв от свинска мас и две примки, които намери всичките празни. Възможно ли беше обладаната от демон лисица да има свръхестествен усет за тези опасности? Дано, помисли си Пен, да обикаля из гората и да попива всичко наоколо през второто си зрение беше приключение само по себе си. Би му било от полза по време на ловните експедиции от младежките му години, само дето беше така, всепоглъщащо. Не беше като да се промъкваш с лъка и да се оглеждаш за набелязаната цел, като пренебрегваш всичко останало беше тъкмо обратното всъщност. Цялостният гоблен на горския живот го захлупваше безмилостно, с всичките си миниатюрни бодове в безброй цветове. И след време самото възприятие ставаше изтощително. Обхватът му беше малък, само 50 на крачки. И толкова по-добре. Иначе това божествено зрение би било прекалено богоподобно. Що за ум беше в състояние да възприема целия свят по този начин едновременно и постоянно – можеха ли боговете да затварят от време на време очи, за да си починат поне мъничко, и какво щеше да стане, ако го направиха, и друго, ако се случеше, да не дават боговете, пен по някаква причина да ослепее, можеше ли второто му зрение да замени първото, да но никога не го научеше. Колкото до дес, тя приеде с комари и други хапещи насекоми и скоро се отекчи до толкова, че взриви една земеровка, преди пен да я е спрял. Той погносен сведе поглед към парчетата от мишеподобното животинче, полепнали по бутушите му. Сериозно, Дес, ти какво си, 200 годишна жена? Жени, поправи го мило тя. Или скучаещо селенче, дори аз никога не съм късал крилцата на мухи. Защо ли това не ме очудва скъпи пен, което за пореден път му напомни, че под 200 годишните натрупвания от човешки опит и знания, които Дес така щедро споделяше с него, тя все пак си беше демон на хаоса. Това на свой ред го подсети за другия демон на хаоса, върнат внезапно и насилствено към гостоприемник от Нишвид. Потен и гладен, Пен пое назад към имението на Шипвир, откри вчерашната пътека и ускори крачка. Може пък някой от другите да беше попаднал на следа. Може би вече го чакаха с нетърпение. Завари Освил и Тала на пейката при задната врата, без следа от нетърпение. Инглис и Крейл. Седяха на земята до пейката, пиеха вода от едно ведро и хапваха от храната, която си бяха донесли. Инглис изглеждаше умърлушен, а Освил мрачен, но това бяха обичайните им физиономии, следователно не носеха никаква полезна информация. При появата на Пен всички вдигнаха погледи. А, каза Освил, намери ли нещо интересно, просветени? Пен въздъхна, седна до другите двама на земята и с благодарност взе предложената му чаша. Не, а вие? Инглис и Крел поклатиха глави, но Освил явно имаше с какво да се похвали. Огледах колибата на трюх и по всичко личи, че е имал гост. С преспиване. Намерих спален чувал и твърде много мръсни чаши и чинии като за сам човек. Тала вметна. Според економката напоследък му се бил отворил голям апетит. Не можела да се оплаче, защото той все пак осигурявал дивеч за цялата прислуга всъщност оплака се на дълго и на широко. Устните й се разтеглиха в рядка за нея усмивка. Момичето май попиваше от ментора си не само за наята, а издържаното поведение. По принцип Трюх бил самотник и вечно намусен. Не била забелязала промяна в това отношение. Хеме, каза Пен. Той още ли не се е появил? Да, никакъв го няма, отвърна Крейл. Не биха могли да обвинят Трюх, че е излъгал за необичайни срещи и гости напоследък, защото още не го бяха питали. Не беше странно човек да има гости, но беше странно да пазиш гостите си в тайна. Дали не е била гостенка в колибата? Ако се съди по дрехите и безпорядъка, по-скоро не, каза Освил. Това е много интересно. Склонен съм да се съглася с преценката ти, каза Освил. А от неговата уста това беше като голям сигнален флаг. Не, че би си го признал на глас, разбира се, но Пен можеше да се хване на бас. Че дознателят ще държи потоко колибата на горския. Уеджи къде изчезна? Преглежда сметките на домакинството и прочие, каза Тала. Явно смята, че така трябва. Не съм сигурна, че прислугата оценява по достоинство тази негова добросъвестност. Инглис се изкиска и посегна за нов комат хляб и бучка сирене. Пенрик остави празната си чаша и протегна ръка към Тала, която му отчупи от хляба и му даде и сирене. Освил рязко се обърна. Пен проследи погледа му и видя Люнет да се приближава ти чешком. Очите й грееха весело, а страните й бяха поруменели под луничките. Пен затъй дъх в очакване. Младата жена спря пред тях и се залюля на пети и пръсти, очевидно много доволна от себе си. Намерих ви лисицата, заяви тя. Дори освил се изненада толкова, че се усмихна. А, Пен сигурно щеше да скочи, ако не го боляха краката. Значи наистина се е вселил в лисица. Прави сме били. Къде? Тала подаде на Люнет чаша вода и шаманката е изгълта на един дъх и млясна сусни. Благодаря. Леговището й е почти в центъра на ози участък, дълбоко в гората. На един стръмен склон, обрасал гъсто с дървета и шубраци. Има проблем обаче. Твоят демон явно се е вселил в женска лисица, която има малки. Пен се стресна не на шега. Незнайно защо през цялото време си беше представил мъжка лисица, енергичен млад лисугер, готов да побегне, макар че, като се замислиш, шансът демонът да е попаднал на мъжка и на женска лисица беше еднакъв. Животното ми се стори много оплашено, добави Люнет. Макар че е трудно да се каже дали страхът идваше от демона, от лисицата или и от двамата. Не се приближих. Сметнах, че ще е по-добре първо да ви кажа. А тя видя ли те? Усети ли те? Люнет кимна. Погледна ме с ужас, после отърси малките от боските си и хукна на някъде, сигурно на лов. Лисиците не ловуват по това време на деня, но на тази определено и се налагаше. Шест лисичета. И майко и братко, какви са сладурчета. Малки космати топчици катереха се едно върху друго и се хапеха по ушите и опашките. Майката им се скара, нали знаете какви странни звуци издават лисиците, като лай, и те се скриха в леговището. Оставих два заека пред дупката, като предложение за мир, и хукнах насам. Пен се запита какви ли преки пътища са достъпни за шаманите при лов с голи ръце и дали приличат на унищожението, което самият той можеше да предизвика с лекота, ако решеше. Трябва да идем там бързо. Продължи Люнет. Иначе току виж преместила котилото. Пен се замисли за това неочаквано развитие на нещата. И преди му беше трудно да си представи емоционалното състояние на усъкътения демон. А сега, още повече, лисицата си имаше свои грижи в момента, а демонът пазеше спомените поне на една магиосница, която е имала деца. Как се спогаждаха двете майки в мозъчето на животно? Възможно ли беше да са постигнали някакъв странен вид сътрудничество? Жените го умееха това, понякога, съгласи се Дес изглеждаше очарована от загадката, не по-малко от него. От 12-те и предишни сдачки, напомни си той, 6 бяха раждали, макар и преди да приемат демона в себе си. Дес бе споделила с него две столетия спомени, опит и някои крайно смущаващи фрагменти от сънища, за които Пен не говореше с никого, и от тях интимността на раждането беше начало на списъка. 8. Измърмори Дес, ако броиш лавицата и кубилата, а. Да, права си, дали пък някоя от тях не беше изпадала в подобна ситуация. Дес, помагай, ако обичаш. Дълга пауза, после много бавно, сякаш на свой ред търсеше пътя опипом, Дес каза, може би ще е най-добре да попитаме самата лисица. Ха каза Пен на глас, после колкото към обикновените си спътници, толкова и към Дес, добави, не можем да я оставим без някаква охрана предвид необяснимото масово изтребление на лисици. Всички измърмориха по нещо в знак на съгласие и се разбързаха да приключат с обяда си. Докато Пен дояждаше хляба и сиренето, дойде над последният от издирвателната им дружинка и попита: Трюх още ли не е дошъл? Защо? Ти видя ли го? Освил се напрегна. Да, в гората. Залагаше примки. Попита кой съм. Отговорих, че съм дошъл заедно с господаря му който е заръчал веднага да се върне в къщата. Той каза, че първо трябвало да си довърши работата. Отдалечих се малко и изчаках да тръгне, обезвредих примката и го последвах. Тогава той би трябвало да се е появил тук, преди теб, каза Освил. Трюх за подозрялите, попита Инглис, да те е обвинил в браконьерство или нещо такова. Не разменихме само няколко думи. Относително любезно. После той закоцука през гората. Закоцука, Попита Пенрик. Вчера не куцаше. Дали нараняването е било прясно, как мислиш? Видя ли превръзка? Над махна с ръка. Поскоро старо. Носеше бастун. Едър мъж с прошарена брада. Говореше като образован човек, макар да каза само няколко думи. Инглис и Пенрик се спогледаха. На колко години ти се стори? Обърна се Пенрик към над. Пет десетина. Там някъде. А не около 40, тъмнокос, слаб, висок, горе-долу колкото инглис, попита Пен. Не, на ръст беше колкото мен по-скоро. И на ръст, и на ширина, каза Над, и размърда яките си плещи. Не е бил трюх, каза Инглис. Или поне, не е бил същият човек, който вчера ни се представи за трюх. Обърна се на трюх, когато му извиках, каза Над. Какво точно му извика? Попита Освил. Ей, ти ли си трюх? горският на барон Киншипвир. А той каза, ами, ако трябва да съм точен, каза, защо, питаш. Може да е бил тайнственият посетител на трюх, каза Освил, или някой браконьер. Добави Крейл, който беше наострил любопитно уши. Леле, измърмори Дес. Като го гледам този младок, направо ми иде да хвърля пръчка и да видя какво ще стане пен, не и обърна внимание. Описанието, дадено от Над, го тревожеше, макар че можеше да има куп обяснения за появата и поведението на мъжа, особено ако ги търсиш. Каква стръв използва за примката? Попита Инглис. Една в мириса на риба. Значи не се цели в зайци, каза Пен. Или в друг дивеч, който да става за ядене. Определено, каза Нат. Освил за тропа с пръсти по пейката, но типично в негов стил не добави нищо повече решиха Крео да остане с сивите сойки в имението, в случай, че Трюх или Таинственият мъж се появят да помогне при нужда на дознателите или да служи за свръзка между двете групи. След като се погрижаха за обладаната от демона на лисица, Пен искаше да се погрижат и за Брадатия странник, стига уморените шамани да се навиеха за второ претърсване на гората. Определено имаше въпроси към онзи тип. Странният разговор на над с Брадатия би могъл да се обясни лесно, ако трюх се окажеше умен браконьер с бърза реакция, ако пък беше честен човек, вероятно щеше да се върне при къщата, както му бе заръчано. И тогава предценката оставаше на Освил, а той, извън всяко съмнение, беше предпазлив с заключенията. Пен, Инглис и Над тръгнаха след Люнет към гората. На три и повече мили от пътеката влязоха в някаква клисура и Люнет вдигна пръст, претусните си и забави крачка после посочи купчи на сухи клони, обрасли с дива лоза, на отсрещния склон на клисурата. Пен разгъна второто си зрение. Лисичето семейство си беше у дома, ако се съдеше по топлата мърдаща купчинка живот, която се усещаше под зеления параван. Там беше и майка им, предвид хаотичната плътност на демона, която не можеше да се сбърка с нищо. Хаос и плътност, които се сгъстиха и сгърчиха допълнително, Второто зрение обикновено позволяваше на Пен да шпионира незабелязано, но истината бе, че понякога, като сега, умението беше двупосочно. Хората бяха естествен враг на лисиците, а и демонът имаше всички основания да смята, че появилият се от нищото храмов магиосник е дошъл да го арестува и да го отнесе при някой светец за екзекуция, а не да го спаси. Здес и преди бяха изпълнявали такива задачи. Плътността на Дес вземаше страха на понизшите демони, а и фактът, че не е взела над мощия на тездача си, едва ли беше отеха от тях на гледна точка. Само, че този път Пен не виждаше как би могъл да притъпи естествения страх на демона, като хвърли невинни заклинания на гостоприемника му. Беше ли взел връх демонът, изглеждаше логично, но все пак. Дес, как ти се струва тя? Те. Мда. Бавно каза тя, сякаш не бързаше с заключенията. Демонът е взел връх, но грижата е някак обърната. Благодарение на Магъл, може би, в първия миг Пен не разбра за какво му говори Дес. Демонът се опитва да се грижи за лисицата, като... Все едно тя му е домашен любимец. Или дете, което е горе-долу същото, защото хората често приемат домашните си любимци като свои отрочета насочи вниманието си към малките лисичета и добави. Деца! Люнет, прошепна Пен. Хайде с теб да се приближим бавничко. Дано не подплашим лисицата. Хукна ли да бяга, върви я гони. Вие двамата. Той погледна Инглис и Над. За сега останете тук. Тя вече е оплашена. Прошепна Люнет и махна от потното си чело непокорен кичур коса. Обаче няма да избяга, освен в най-краен случай заради малките. Права си. Като се стараеха да стъпват безшумно, двамата се спуснаха до дъното на клисурата и поеха под тъгъл нагоре. Спряха на няколко крачки от леговището. Люнет посочи към земята, пен кимна. И двамата бавно приседнаха върху плътната покривка от листа. Той с кръстосани крака, тя на колене. Мълчаха. В леговището под паравана от диви лози също цареше тишина. Блясъкът на оплашени очички, и смътното очертание на космата муцунка биха се сливали до неузнаваемост със светлосенките за всеки друг, но не и за Пен. Не и за второто му зрение. Демонът лисица дали все още разбира човешка реч, помисли Пен към Дес. Ти си била кобила някога. И лавица. Помниш ли как е било при теб? Минаха 200 години от тогава, Пен, но при всички случаи отговорът е не. По това време още не бях съжителствала с човешки ездачи и нямаше откъде да придобия това умение. При обратен преход от човек към животно, това не ми се е случвало. И слава на боговете, можеше ли изобщо лисичият мозък да възприеме и да обработи сложната структура на човешкия език, за да го предаде на своя демон, Пен, който вече владееше шест езика, знаеше отличен опит колко трудно е освояването на нов. Самите звуци сигурно нямаше да са проблем, Лисиците имаха остър слух. Но дали осъкътеният демон беше запазил способността си да проумее чутото? Никой дух не може да съществува дълго в света на материята без материално създание, което да го поддържа. Така гласеше едно от основните храмови правила. Възможно ли беше някакви откъслечни умения на духа да оцелеят? Поне за известно време изглежда имаше само един начин да разбере. Беше забелязал, че Освил винаги праща тала да разпитва жените. Това сигурно беше още една причина хитрецът да цени толкова високо помощничката си. Дали лисичата шаманка не би била подходящ посланник в конкретния случай? Виждал съм Инглис да използва заповедния си глас. Прошепна и той. Върху кучета. И върху хора също. Обаче не действа на демони. Ще можеш ли да въздействаш на лисицата по този начин? Да я извадиш от дупката? Люнет се намръщи и отвърна шепнешком гласът е поблизо до командата, отколкото до убеждаването. А и кучетата разбират това, онова от човешката реч. От друга страна, има и песни. Едва ли има предвид храмовите химни, помисли си Пен. Трябваше да поразпита за това. По-късно. Чувал съм, че има и посилни заклинания, нещо като принуда. Тя кимна. Да, но те държат само докато шаманът налива живот в тях. Или паразитират върху някакъв източник на живот, Обикновено върху самия обект на заклинанието, но са посложни и костват повече усилия. Меме. По принцип, всички видове принуда не надживяваха прякото си приложение. Обеждаването траеше по-дълго. Опитай се първо да поговориш с нея. Спокойно и нежно. И нека посланието е съвсем простичко. Какво послание? Всяка заплаха да отнесат лисицата в ордена на копелето, както искаше хамо, щеше да ужаси демона и с основателна причина. Предложи да я отнесете, нея и малките й, в кралското общество. Имате условия да се грижите добре за нея в менажерията си, нали така? Разбира се. Люнет се усмихна. Добра идея. Примъкна се на колене до потъналия в сенки отвор на леговището и клекна. Хей, миличка, нищо лошо няма да ти направим. Тук, в гората, има много ловци, затова ще те заведем на посигурно място. В леговището на моите шамани теб и децата ти. Искаш ли? Пен не за пръв път чуваше заповедния глас, но косъмчетата по ръцете му въпреки това настръхнаха. Лисицата припълзя към отвора, долепила корем до земята с оголени бели зъби и потрепващи уши. Задъхваше се от тревога. Люнет се приведе напред и сложи ръка между черните предни лапки на животното, като си та наникаше нещо. Монотонна мелодия, тиха и зловеща, непозната за пен лисицата бавно сниши муцуната си и опря нос в шепата на люнет. Явно шаманката успяваше да общува по някакъв начин с... с лисицата, с демона или и с двамата. Пен се сети за собственото си гигантско объркване през първите дни от съжителството си с Дес. Не би могъл да заеме на лисицата някое тънко книжле за магията, където бедното създание да прочете това, онова за неканения си гост – въпреки необичайния за животно интелект, който грееше в кихлибарените очички. Май ще е най-добре, промърмори. Той първо да ги отведем в имението. Уеджи сигурно ще ни даде каруца, с която да ги откараме в града. Или от онези двойни плетени кошници, които се премятат като дисаги през конски гръб. Или нещо друго. Ако се бяха сетили, можеха да си донесат нещо подходящо от града. Шест лисичета. Ще могат ли да изминат толкова дълго разстояние? И ще последват ли майка си. Люнет определено се сближаваше с лисицата. Та наникването й се бе преляло в песен без думи, а животното се отпускаше в ръцете й. Шаманката го галеше по главата, чешеше го зад ушите, прокарваше тънките си пръсти през червеникавата козина. Наполовина шаманско убеждаване, помисли си пен и наполовина простичко, искрено удоволствие от общуването, което беше убедително само по себе си. Очарован, пен се примъкна напред и протегна ръка. Лисицата го погледна, оголи зъби и изръмжа. Люнет го стрелна с ядосан поглед и Пен се отдръпна, странно разочарован, задето са го изключили от това така приятно наглед общуване. Просто искаш и ти да я погалиш. Изкиска се Дес. Странният безсловесен разговор продължи още няколко минути. После Люнет пропълзя в леговището и след миг се върна, следвана от шесте сънени и объркани лисичета, които наистина се оказаха сладурчета. Примигнаха няколко пъти с големите си очи, после се втурнаха в купом към цицките на майка си. Но тя, явно заета с друго, ги избута безцеремонно. Без да се замисля, Пен ги отърва чрез дес от бълхите и кърлежите, което му спечели остър поглед от лисицата или от демона й, но внезапният пристъп на тревога бързо отмина, когато стана ясно, че лисичетата не са пострадали от действията му, което повдигаше въпроса каква част от силите на Магал или контролът върху тези сили е преминала към лисицата. Унищожаването на паразити беше една от най-лесните долни магии, първата, която Десмо беше показала, след като Пен се здоби с нея по случайност. Това определено показваше, че демонът в лисицата може и да не е толкова опасен, колкото се боеше Пен. Може да е проста магия отбеляза Дес. Обаче изисква отличен контрол. Да, но Магъл със сигурност е можела да го прави. Както и Сведра, без съмнение, имах предвид, че послабият контрол не е непременно по-малко опасен. Хеме. Хайде да ги отнесем в имението, каза Пен. Ако не е друго, това щеше да му даде известно време за размисъл. А после и в менажерията. Още повече време за размисъл. А тази загадка определено трябваше да се обмисли обстойно, защото перспективата да спечели доверието на лисицата и демона и след това да го предаде, по някой от многото начини, свързани с задълженията му към храма, все по-малко му харесваше. Махна на Инглис и над и те се приближиха, без да крият любопитството си. Пен им обясни новия план и групичката им се преподреди за предстоящия преход. Люнет тръгна напред. Следвана по петите от лисицата. Малките хукнаха след майка си точно толкова организирано, колкото можеше да се очаква от шест съвсем мънички лисичета. Тоест, никак. Инглис и Пенрик вървяха по фланговете с задачата да връщат малките си повереници в колоната, а над Пуея аргарда. Беше се охилил до уши, но след като му хвърлиха един поглед, лисичетата ускориха крачка, очевидно стреснати от мечешката му аура. Е! това поне гарантираше, че никой няма да изостане. Заложници, помисли си неволно Пен, загледан в штуращите се космати топчици. По всичко личеше, че е взел заложници. Би трябвало да е горд със себе си, заради успеха на мисията, обаче. Чувстваш се виновен, задето си излагал лисица, попита Дес развеселено. Това само ти го можеш, Пен, или задето съм излагал демон, или и двете. Това те първа щеше да се види събитията можеха да се развият по много начини. А, да, още едно поредно напомняне, защо те харесвам, каза тя, и в думите й прозвуча собственическо усещане за самодоволство. На това Пен не знаеше какво да отговори, но определено му стана приятно. Лисичетата вече плетяха крака и скимтяха, очевидно недоволни от дългия преход. Пен неволно се усмихна. Не беше трудно да си преведе мрънкането им. Още много ли има мамо? странната им процесия най сет не стигна до поравен терен и пое към главната пътека. До имението оставаше по-малко от миля. Стрелата се появи от нищото, твърде бързо за пен и почти твърде бързо за дес. Тя успя да я извърти, така че само да забърше хълбука на лисицата, вместо да се забие. Животното нададе вой и се обърна. Докато втората стрела полети, Дес самоволно бе ускорила възприятията на Пен до бързината на своите той разруши дървената част на стрелата и се завъртя, още преди железният и връх да е паднал на земята, оглеждайки се за стрелеца. Когато Дес превключаше на този отбранителен режим, от гледна точка на пент светът, наоколо се забавяше. Люнет се обръщаше, Инглис вдигаше ръка, над поглеждаше нагоре, всичко това мудно и бавно като манисто, което пропада в мед. Лисичетата, оплашени от писъка на майка си, реагираха по-бързо от хората – някои се прилепиха към земята, други хукнаха да бягат на където им видят очите. Пен оглеждаше трескаво гората за стрелеца. Ето там, скрит зад онова голямо коренище. Запази достатъчно присъствие на духа да скъса тетивата на лъка му, преди да е хукнал през глава към убиеца, така че третата стрела не полетя към него. А в широка дъга, от плесната отскъсаната жила, чието краища ожилиха лицето на стрелеца до кръв. Пен прескочи едно повалено дърво и разсеяно си отбеляза напрежението от прекомерната сила, изпомпана твърде бързо в краката му. Инглис извика. Погрижете се за лисиците и хукна след него. А Пен стигна до целта си. Беше замаян, сякаш свръх естествената скорост бе издухала мозъка му. Награби мъжа за предницата на кожената дреха, издърпа го на крака и го блъсна в най-близкото дърво. Лъкът падна на земята. Беше трюх, Осъзна той, когато Дез върна света към нормална скорост. Едвам си поемаше дъх, но така стояха нещата, когато вземаш на заем от собствените си физически резерви. Дълг, който винаги и без изключение се плаща. Трюх явно нямаше намерение да му съдейства. Провря ръце между ръцете на Пен, освободи се от хватката и го избута назад. Пен залитна, после се хвърли отново към противника си. Мога да скъсам сухожилията му, както скъсах тетивата предложи Дес, което не беше съвсем същото като убийство чрез магия, акт теологично недопустим и категорично забранен от храмовия кодекс, но веднъж скъсани, сухожилията никога нямаше да заздравеят, а такова трайно осъкътяване не му беше по вкуса. Тази мисъл поохлади гнева му точно когато Инглис, за щастие, стигна до тях. Вие, исках Трюх, после извади ловджийския си нож, и го заразмахва пред себе си. Пен превърна острието в ръжда и то се пръсна в облак оранжеви снежинки. Спри! Изрева Инглис и дръжката на ножа, която тък му минаваше на косъм от корема на Пен, падна от безжизнените пръсти на горския. Той зяпна озадачено, а после и е оплашено, когато срещна погледа на Пен. Какво? Тримата се дебнеха задъхани и стиснали умруци. Пен се възползва от този кратък, миг на затишие да превърне сблъсъка в разговор. Биваше го с думите, а и с разговор не можеше да сбърка. Защото, както несъмнено би казала Тала, стрелбата по лисици не е оглавно престъпление. О, и да сбъркаш, аз ще оправя грешката ти, така че диша и спокойно, измърка дес, после се оттегли разочаровано, когато стана ясно, че поне за сега повече хаос няма да има. Пен измъкна ширитите си от вътрешния си джоб и ги размаха пред лицето на горския. Аз съм просветен Пенрик от Мартенмуст, храмов магиосник. Пое си дъх да каже още нещо, но изведнъж се оказа, че не знае какво. Защото реакцията на Трюх беше прекомерна. Едва ли би се оплашил толкова, дори ако Пен беше бутнал в лицето му жива пепелянка, а не ширит от оплетени трицветни нишки. Задържам те. В името на какво? От законова гледна точка – Пен можеше да се разпорежда единствено с демона, при това с власт, отстъпена му временно от хамо. Прескочи този неизяснен момент с юрисдикцията и продължи от друг ъгъл. Задържам те по подозрение за съучастие в убийство. Трюх отстъпи назад. Явно се чудеше дали да се бие или да бяга, макар че от частта застигнала лъка и ножа му би трябвало да го откаже от първото. Предай се, израмжа Инглис. Е, горският не се предаде, поскоро застина, уловен между диаметрално противоположните импулси на силния си страх и шаманската принуда. Не съм я застрелял аз. Почти изписка той. Пен примигна и застина на свой ред. Не съм казвал кой е убит. Нито как. Трюх замръзна в лапите на нов вид страх, зяпна като риба на сухо. Освил би искал да чуе това, каза Инглис. А, и аз бих искал да чуя подробностите каза Пен и при сви очи втренчил поглед в горския. Инглис го погледна притеснено. Прекъсна ги ниското ръмжене на лисица. Тяхната лисица. Животното се приближи с кована походка, настръхнала козина и прилепени към черепа уши. Не сваляше поглед от трюх. Изглеждаше бясна, но пък не беше от големите хищници, така че... Не, не лисицата беше истинската заплаха тук. Май току-що ти прочетоха обвинителния акт, сухо подхвърли Инглис. Ужасът на Трюх отстъпи пред пристъп на тотално изумление. Паниката му се прехвърли върху Пен. Той побърза да застане пред лисицата между нея и горския и извика Не, не го прави! Животното Не! Демонът се сви пред завихрената плътност на Дес и хаосът, който в бесеното създание събираше за удар срещу Трюх, постепенно се разсипа слава на копелето. Пен не беше сигурен дали такъв удар от неоформен хаос би убил горския на място, но беше съвсем сигурен какви ще са последствията, ако това се случи. Още не знам дали мога да те спася, но знам, че няма да мога, ако направиш това. Дали го разбраха? Демонът или лисицата? Да, в кехлибарените очи се долавяше непостижима за животно интелигентност, но това още не правеше лисицата човек оплашените писъци на лисичетата, които Люнет и Над се опитваха да съберат, отвлякоха вниманието на лисичата част от това странно двуполюсно създание. Лисицата се обърна назад, после напред, подлодена от противоречиви импулси. «Трябва да ги разделим», каза Пен на Инглис и махна към трюх, който внезапно се беше превърнал в най-малкия му проблем. Повиши глас. Над. Ела тук. Над забърза към тях, Награбил няколко протестиращи лисичета в мечешката си прегръдка. Да, просветени. Синглис заведете Трюх в имението, каза Пен. Аз и Люнет ще доведем лисицата и малките. И Демона разбира се, макар да не спомена за това на глас. Имаше ли изобщо представа трюх от какво се е спасил на косам? Този тип се опита да те изкорми, пен сухо отбеляза дес. Ако беше успял, нищо нямаше да го спаси и нямаше предвид демона в лисицата. Пен предпочете да не мисли за това, макар стомахът му да се сви с закъснение. Усети, че още стиска храмовите ширити в потната си ръка и побърза да ги прибере в джоба на елека си. Не спираше да се удивлява на факта, че колкото повече власт и отговорности ти възлагат, толкова по-малко свобода ти дава това. Нищо общо с детската му представа за възрастните, които му се струваха така всесилни на времето. А когато над се наведе да остави лисичетата, и те се втурнаха към притеснената си майка, Пен стигна до извода, че тази заблуда е дори по-универсална, отколкото е предполагал. Ти обърна се Пен към Трюх. Барон Шипвир нареди незабавно да се явиш при него в имението. Да, по-добре да не споменава още за сивите сойки. Ако този тип успееше да избяга, трудно щяха да го намерят в гората. Все едно да търсиш лисица. Трюх се стресна. Какво? После? О, младият господар очилатко. Пен кимна. Той ни доведе тук за лова на лисици. Погледна на въсения трюх. Да, заблуденият глупак, определено бе знаел какво животно преследва, макар че едва ли беше разбирал възможните последствия. Пен смяташе по най-бързия начин да попълни тази празнина в знанията му, дори ако трябваше да се нареди на опашката след освил. Махна на Инглис и над. Тръгвайте бързо. За щастие двамата шамани се въздържаха от излишни въпроси, а хванаха горския за ръцете и го поведоха. Предвид физическата сила на над и свръх способности и на двамата арестантът едва ли щеше да се измъкне, преди да са го предали на сивите сойки. Трюх хвърли оплашен поглед през рамо към Пен, явно в неведение, че този страховит магиосник по всяка вероятност му е спасил живота. На два пъти. Какво беше това доброто му дело за деня или съжаление за пропуснатата възможност? Пен махна на люнет и двамата повторно се заеха с трудната задача да успокоят лисицата и да съберат отрочетата й. Пен знаеше цели шест езика, но това сега се оказваше най-непосилното общуване в живота му. Тък му бяха излезли на отъпканата пътека, когато Люнет измърмори нещо с раздразнение, остави на земята своето лисиче Трио, извади кърпичка от джоба на панталоните си и я притисна към носа си. Платът веднага почервеня. Какво ти е? Попита разтревожено Пен. Тя дръпна на поената с кръв кърпа, колкото да каже. Цената за шаманската магия е кръв. Не знаеш ли? Знам. Но не съм неясно с подробностите. Тя вдигна рамене. Малка магия, малка цена. По голяма магия, по голяма цена. Но си е цена. Пен се сети за грозните белези по ръцете на Инглис, от китките до лактите, които вероятно бяха причината шаманът да носи дълги ръкави дори през лятото и да не ги навива, освен в компанията на най-близките си приятели. Люнет свали кърпичката от носа си, погледна я намръщено, после я сгъна и я пъхна в джоба си. Наведе се да приласкае обратно лисичетата, които се втурнаха охотно към нея. После всички поеха отново през гората. Малките протягаха вратлета да близнат кръвта по лицето й, а тя приемаше ласките им с усмивка. Пен почти успя да преглътне погносеното си сумтене. Има и по неприятни начини да ти тече кръв. Повярвай ми, подхвърли му тя с усмивка. Какви ли за чуди се Пен? И чак пък толкова различни начини да има. Дес, стон на човек, който се смилява над нечия неграмотност, го осведоми. Говори за месечните си неразположения. Предполагам, че това причинява допълнително неудобство за шаманките. Пен продължи да гледа втренчено пред себе си. Надяваше се, че за червеното му отжегата лице ще прикрие новата червенина. Отдъхна си, когато носът на люнет спря да кърви и вече не се налагаше лисичетата да играят ролята на носни кърпички. Трябва да науча повече за това, че как иначе, повтори тя думите на Инглис отпреди. Наистина ли бяха минали само два дни от тогава? е, нейният тон беше значително потопъл. Вървяха с бърза крачка по отъпканата пътека. Трите лисичета тежаха топли, космати и очарователни в ръцете на пен и го хапеха на поразия. Люнет, незнайно как и противно на логиката, не пострада от зъбките им нито веднъж. По всичко личеше, че лисицата все още има доверие на шаманката, а демонът и никак не си пада подес, но каквото и вътрешно примирие да бяха сключили двамата, лисицата вървеше послушно с тях. Пен се чудеше къде да ги настани, щом стигнат в имението. Вероятно в някое от отделенията на конюшнята. Долната вратичка щеше да остави затворена, за да не се разбягат малките, а горната – отворена, за да не се чувства майка им затворничка. Щеше да хвърли вътре два заека, да остави леген с вода и с малко късмет това щеше да свърши работа, докато дойде време да потеглят към столицата. Дали Освил щеше да арестува Трюх? Не съм я застрелял аз, беше извикал Трюх. Тогава кой? Дес, ти долови ли дали онзи казва истината? Пауза. Не съм сигурна. Той беше оплашен, а аз бях заета с друго. Е, очевидно беше, че Трюх знае нещо. Твърде много дори. За смъртта на Магал. Освил сигурно си имаше свой, доказани с времето, начини да развърже хорските езици. На бас, че и ние ще измислим начини да го разприказваме, ако освил не успее. Подхвърли многозначително дес. И Пен можеше да се хване на същия бас, само че Освил имаше нужда не просто от информация, а от достатъчно доказателства, които да превърнат подозрението в обвинение. Обвинение, което да издържи в съда. Така работеха в ордена на бащата. Нека първо ни помолят, пък после ще видим. Каза той на глас и Люнет го стрелна с въпросителен поглед пътеката ги изведе до поляната зад голямата къща. Изглежда всички бяха влезли вътре, в къщата или другаде. Заобиколиха към конюшнята и люнет обеди с песен лисицата да влезе в едно от отделенията. Пенси отдъхна с облегчение, когато най-после се отърва от товара си и затвори долната вратичка. Май ще е по-добре да останеш при тях, докато разбера къде са отвели трюх, каза Пен и тръсна на хапаните си ръце. Дали и тези рани се брояха за шаманска валута, за да е спокойна лисицата и за да ги защитиш, ако се наложи. Пен изгледа с известно колебание слабичката Люнет, но младата жена беше могъща шаманка все пак, напомни си той. Ако противниците й направиха грешката да я подценят, толкова по-добре. Отличен опит знаеше колко полезно е да те подценяват. Както и ⁇ да защитиш всички останали от лисицата гледай никой да не се приближава. Люнет кимна, а Пен излезе от конюшнята и тръгна към къщата. Някакво движение в края на поляната привлече вниманието му. О, Уеджи! Заед вероятно с инспекцията, която провеждаше така усърдно от сутринта. Вървеше след градинаря пазач Лосно, който тък му сочеше към... Да, в самия край на поляната, под сянката на първите дървета, се гушеше колибата на трюх. Пен не чу какво си казаха двамата, но после лосно се обърна и тръгна назад, а баронът продължи към колибата. Чакай, нямаше начин, Трюх вече да се е прибрал, нали? Със сигурност го бяха завели при Освил преди има няма 15 на минути. Вътре има някого, каза Дес. Не е Трюх, не. Някой друг, нов. Някой, ядосан. Нали уж сивите сойки бяха разпитали всички членове на прислугата? Пен се поколеба, разкъсван над две от любопитството си, разпита на Трюх ли да избере или тази нова загадка. Направи по една крачка и в двете посоки, после спря. Нещо много странно става в онази колиба, нещо лошо, каза внезапно Дес и Пен тръгна натам с идеята да пресрещне лосно и да го пита какво става. Градинарят го видя и ускори крачка. Изглеждаше оплашен. Пен, тичай! Той хукна, без да пита защо. Този път Дездемона не го превключи на скоростен режим, значи опасността не беше смъртоносна, нали? Все още мрачно отвърна тя. Пен ускори по своя воля, тревата удряше краката му като зелени пръсти, които се опитват да го спънат. От към колибата се чуха удари. Пен скочи на верандата, отвори вратата и се озова пред плътен сумрак. Сумрак, в който се движеха силуети дес, светлина. Пред очите му просветна и той видя малка маса, преобърната и уеджи, проснат на дъжчения пот и вдигнал ръце пред лицето си, цялото в кръв. Очилата му бяха отлетели настрани. Едър възрастен мъж с бастун в ръката се засили и стовари с всичка сила бутуша си. Очилата се счупиха с грозно хрущене. А Уеджи извика, сякаш самият, той е бил усъкътен безвъзвратно. А? Брадатото лице на непознатия се завъртя рязко към отворената врата и нескопосаната поява на Пен. Това същият фалшив горски ли беше, когато Над бе срещнал в гората преди няколко часа? Е, явно щяха да си спестят преследването. Извадили бяха късмет, така ли? Пен едва бе отворил уста да поиска някакво обяснение или да каже. Боговете знаят какво, когато Онзи се хвърли към него и замахна с бастуна към главата му. А! късметът на копелето, Пен приклекна и избегна удара само благодарение на демонската скорост. Ако не беше на този режим, бастунът щеше да му пръсне черепа. Ала пропускът не обезкуражи нападателя му. Едрият мъж промени светкавично захвата си и другият край на бастуна се стрелна в последващ удар. Ако Дес беше успяла да го щупи на две преди, а не миг след като бастунът се стовари върху ръката на Пен, щеше да е от голяма полза. Уви не стана така и пен отскочи с вик назад. Ръката му пулсираше от болка. Цяло чудо беше, че не е щупена. Бой стояги, непознатият очевидно го владееше до съвършенство. Беше опасен и най-вероятно полудял от гняв, защото дори не трепна, когато остана с половин оръжие. Просто го хвана по друг начин, с острия на зъбен връх напред. И така се здоби, благодарение на пен, с късо копие, което се стрелна кръвожадно към плячката. Бойни рефлекси. Пен изкрещя и взриви цялото нещо на пламтящи стърготини в ръцете на мъжа. Това вече стресна противника му или по него озадачи, Но не го спря. Той продължи да напира, протегнал ръце през облака от дим и искри да стисне пен за гушата. Съвсем на място, предвид, че пен така невъзпитано беше прекъснал опита му да довърши младия барон. Уеджи и с тя. Надигна се тромаво и взе да се оглежда слепешката за някакво оръжие. Дано намери нещо, каза си Пен. До тогава обаче можеше да разчита само на себе си. Не точно, каза Дес, пресегна се и скърши костите в ръцете на техния нападател. Приглушеният звук, така близо до ушите на Пен, беше отвратителен. Справедлива разплата за очилата на Уеджи, задушаващата хватка се охлаби сетне и последният опит на брадатия да му извие врата се провали с гръм и трясък, а вероятно и с умопомрачителна болка, надяваше се Пен през собствената си умопомрачителна болка. Отстъпи назад, като се давеше, в опит да увеличи максимално разстоянието между себе си и този умопобъркан убиец. Защото дори магиосниците имаха нужда от малко време да планират атаката или отбраната си. За разлика от този тип, откакто Пен му се беше натресал, Всяко движение на Брадатия беше светкавично. Въпрос на опит? Защото в разгара на такава схватка няма време за мислене. Може би и Пен бе трябвало да тренира рефлексите си по този начин. Всъщност, не. Един натоварен с отговорността за демон храмов свещен е длъжен да мисли преди да действа. Сигурен беше, че това е упоменато някъде в храмовите му клетви, ако не е изрично, то по подразбиране. Това е Чичо Халбер, изпищя Уеджи, и сам се сетих, изхъхри в отговор Пен. Спри да се биеш, глупак такъв, извика Уеджи. О, репликата явно не беше насочена към Пен, предвид добавката. Той е магиосник. Халбер или още не си бе дал сметка за това, или съвсем беше откачил от гняв, но така или иначе думите на Уеджи не постигнаха планирания резултат. Старият барон се нахвърли върху Пен с подновена ярост – Очите му мятаха искри. Пен се размина на косъм с страшен ритник. После Халбер се опита да извади ножа си от канията на колана, макар щупените му ръце вече да отичаха. И успя, накопелето сълзите. Понеже този път му останаха няколко секунди, докато лудият го гонеше из малката стая, Пен разнообрази отбраната си и реши да загрее дръжката на ножа. Пен сгълча го дездемона. Не му е сега времето да се перчиш. Дръжката се нагря до червено преди Халбер най-после да я пусне свой от болка. Ножът и стропа върху дъските. Трябва да сложим край на това, помисли си Пен, преди аз да умра, а ти да се озовеш в Уеджи, Меме ме! и стананика си Дес. Демонът на Халбер, реши Пен, беше не толкова смел, колкото свиреп. Ти да не би да си играеш с него, Дес само свръх естествената му скорост го спаси от следващите няколко ритника. Уеджи най-после беше открил оръжие под формата на железен тиган. Успя да врасне с него чичо си, недостатъчно силно, уви, преди онзи да го извади от картинката си умрук. Тиганът отлетя с дрънчене. Фактът, че Халбер се преви от болка на ръцете си, не беше голяма отеха. Опитай се да сложиш ръка на гърба му, ниско долу, каза Дес ще трябва да действам прецизно. На копелето сълзите. Добре, обаче ми дай още скорост, максималната възможна. За пръв път, през последните минути Пен премина в нападение или поне в нещо, което смътно напомняше нападение. Завъртя се с лице към Халбер, който и без това го настигаше. Засилил се за поредния страховит ритник. Ляво, дясно, отдолу, отгоре. Светът се забави още и Пен, след като потупа с палец устата си за късмет, приклекна, сложи ръка върху рамото на халбер за опора и се отвласна от пода. Озова се във въздуха, свил колене, за да не удари стъпалата си в ниските тавански гради. Пресегна се надолу с другата си ръка, още изтръпнала от удара на бастуна и притисна длан към кръста на противника си. Леко и нежно. Този път хрущенето на кост беше внезапно, влажно и окончателно краката на Халбер се подгънаха под тежестта му и той се плесна като вол в кланица. А? Стъпалата на пенце лунаха дъщения пот и той сви колене да умекоти удара. Изправи се и залит на няколко крачки, преди да възстанови равновесието си. Тялото му се беше сгорещило опасно, до точката на кипене сякаш, след толкова много магия за толкова кратко време. Светът се върна към нормалната си скорост, а той стоеше задъхан. Пот се стичаше по челото му, събираше се във веждите, капеше от брадичката му. Пен се наведе да събуе обувките и чорапите си, съблече по най-бързия начин елека и ризата си. Всичко това в отчаян опит да се охлади поне малко. Халбер редеше мръсни псовни и страшни заплахи и се мъчеше да стане. Напразно, защото от кръста надолу тялото му беше омекнало като крем-карамел. Уеджи беше взел тигана и го държеше като щит пред себе си с едната си ръка, а с другата опипваше пътя. Стигна някак до пен, целият разтреперан и каза задавено. Той каза, че ще ме убие. Тоест, винаги съм знаел, че ме презира, но не подозирах, че ме мрази толкова много. И онази кучка майка ти, поднови ти радата си Халбер. Неспособен да даде физически израз на жаждата си за насилие, явно се опитваше да й намери словесен отдушник. Крещеше. Плюеше. Задъхваше се от ярост. Мишените на мръсния му език бяха многобройни, сред тях Уеджи, майката на Уеджи, Пенрик. Не по име, но определението Хилав Руста Панар явно се отнасяше до него. Всички храмови магиосници, обладаната от демон Лисица и столичните съдии. Също и собствените му съпруга и брат, отдавна мъртви. Пенрик насочи Уеджи към вратата. Тичай в къщата. Намери Освил или друг някой. Доведи помощ. Уеджи явно срещаше затруднения да определи кое кафеникаво петно в далечината съвпада с къщата на имението, но след като Пенрик завъртя главата му в правилната посока, тръгна натам с относително стабилна крачка. Пенрик се върна в колибата, като се опитваше да реши какво. В името на петимата богове се беше случило току-що. Барон Халбер лишен от цялото си имущество, явно се беше върнал да търси отмъщение, което доказваше теорията на Пен по един крайно ужасяващ начин. Останал без публика, Халбер се беше умълчал. Изглежда наистина се беше включил в наемнически отряд след бягството си от дом преди три години. Дали и братът на Пен Дрово щеше да се превърне в такъв звяр, ако беше преживял лагерната треска? Пен потръпна зиморничаво. С чупените ръце на Халбер, сигурно го боляха жестоко, предвид как се беше свил около тях, но едва ли чувстваше болка или друго в долната половина на тялото си. Така ли е Хелвия, предпазливо попита Пен, защото идеите какви наранявания да бъдат причинени и как Дес несъмнено черпеше или от нея, или от Амберейн. Повече или по-малко явно не беше щастлива, но и не беше чак толкова нещастна като Пен. Той за пръв път използваше магията си да причини такова нараняване, така внезапно и пресметнато. Но и контролирано, вметна дес. Не забравяй това. Синини от оци се подуваха по ръцете и шията на пен. Разтегнати мускули се бунтуваха недоволно по цялото му тяло. Той се наведе да вземе ризата си и я навлече. За другите части от облеклото си още не беше готов, но извади храмовите ширити от джоба на Елека и ги закачи криво-ляво на рамото си. Сигурно беше най-окаяният свещен за всички времена. Окървавен, потен и разчорлен, ако се съдеше по русите кичури, които висяха пред очите му, вместо да са прибрани спретнато на опашка. Приглади косата си и я върза отново, докато се опитваше да събере мислите си, свел смутен поглед към жертвата си, която го гледаше с ненавист. Пен се изкашля и попита. Често ли се опитваш да убиеш хора, които виждаш за пръв път, макар че войниците правяха точно това, като си помислиш? Още псовни, макар и с потих глас. Пен започваше сериозно да се притеснява. Ако този тип умреше от раните си, можеха ли да обвинят Пен в причиняване на смърт чрез демонична магия? Имаше ли риск да загуби Дес, да му е отнемат по силата на специфичното правосъдие, налагано от ордена на Копелето, което нямаше нищо общо с процедурите на човешките съдилища. Нима Дес се беше жертвала заради него с действията си от последните минути или най-малкото беше рискувала да я застигне тази ужасна съдба. Не бих се тревожила на твое място, каза преспокойно тя. Този със сигурност ще го обесят преди да е умрял от раните си. А дано. Пен определено трябваше да изчака Освил, а и тала с нейната тетрадка, преди да разпитва за подозрени, но не можа да се сдържи. Ти ли простреля просветена магъл в гората преди три дни? Халбер го изгледа злобно и с омраза. Онази глупачка от храма ли? Нямаше друг начин да извадя от нея демона на оная вещица с ведра, за да го унищожа. Ако проклетникът не беше скочил в тъпата лисица, щях да съм си свършил работата наполовина. Наполовина? Щяха да ми останат само оная кучка, жената на брат ми и котрето и Уеджи? За всичко беше виновна тя от самото начало. Направи и невъзможното да ми отнеме всичко и да го даде на оня плужек. Е, едва ли си смятал, че като убиеш всички тези хора, ще си върнеш загубеното. Титлата, имуществото, мястото в обществото. Халбер и сумтя презрително. Щом аз няма да ги имам? Значи, никой няма да ги има. Най-малко те. Обърна глава и с плюса, и добави. Не ми оставаше много време. Плужикът се размножава. Пен примигна. Такова не трябваше ли да се тревожиш повече за друго? Как ще представиш душата си пред своя Бог, например? Макар, че кой би бил неговият Бог, оставаше неясно. Бащата на справедливостта отпадаше по подразбиране. Майката и дъщерята – също. Копелето, който иначе приемаше всякаква безпризорна пасмина, едва ли щеше да му се зарадва след стореното на магал, макар, че с него никога не се знаеше. Братът беше безкрайно милостив, вярно, но Проклети да са боговете, проклет да е светът, проклети да са всички. Изчерпателен е, измърмори Дес. Значи. Всички тези усилия, цялата безсмислена жестокост, само за да се почувстваш по-добре, отвърна му безсловесно ръмжене. И получава ли се? Подхвърли Пен. В гласа му нямаше и капка подигравка. Халбер размаха ръце в поредния пристъп на ярост. Макар че не би могъл да стигне до Пен, въпреки това се опитваше до последно. Пен излезе на верандата и седна на дървените стъпала. Късният следовет още беше слънчев. Идеалното време да отидеш на пикник или за риба. След страховития сблъсък с Халбер, мракът на нощта би бил по-подходящ. Мрак и дъжд. Болеше го цялото тяло. И душата. Е, грозна работа, която ти предвиди, каза Дес да го успокои се опитваше. Или да го полее със студен душ, едно е да предвидиш, и друго да видиш. Така излиза. Тя бе така добра да замълчи. Пен вдигна поглед и видя Освил да тича през поляната, следван от цяла тълпа. Тала с тетрадката си, полуслепият барон Уеджи, воден за ръка от слугата си Йонс, Нати Крейл, приклещили трюх помежду си. Инглис. Пен си отдъхна като го видя. Трябваха им силни мъже да отнесат парализирания Халбер в къщата. Щом наближи, освил стрел на Пен с въпросителен поглед. «Арестантът ти, каза Пен и посочи през рамо, е задържан. Твой е. Барон Кин Шипвир каза, че си му спасил живота. Меме, майда. Побърканият му Чичо се опитваше да го пребие до смърт, когато се намесих. Ще влезеш ли? Не. Стига ми за сега. Хеме. Освил се намръщи но все пак влезе в колибата на чело на многобройната си група. Остави вратата отворена обаче и Пен, волю-неволю, се оказа в ролята на безсрамен подслушвач. Явно помогнаха на Халбер да седне, ако се съдеше по звуците, после освил подхвана разпита по познатия вече начин, без да среща съдействие от навъсения си обект. Скоро обаче успя да настрои Халбер и Трюх един срещу друг, което обясняваше защо беше довлякал и горския в колибата размяната на взаимни обвинения беше по-полезна от всяко самопризнание, което разпитвач може да изтръгне, с или без нажежени железа. Освил само ги побутваше леко от време на време, щом загубеха темпо. Не бях виновен аз бе, повтаряше Трюх. Той изобщо не ми каза защо иска да доведа онази просветена. Халбер и сумтя с презрение. Писалката на Тала дращеше енергично. Рече да й кажа, че има един пор, дето Май е обладан от стихийно създание. Да дойдела да го погледне и ако е така да го отнесе в ордена си. Съвсем рутинна задача за един храмов магиосник, макар и важна. Умна лъжа. Дори да бе знаел съвсем малко за магиосничеството преди първия си арест, в последствие Халбер явно се беше ограмотил. И точно за това беше накарал Трюк да предаде съобщението. Боял се беше, че ако отиде лично, демонът на Сведра може да го познае и вероятно точно така би станало. Дори не бях там, когато я е убил. Той само ми рече да я доведа и да си тръгна после, уж за да проверя дали порът още е в дупката си. Нищо не видях, а после добави, съсипвайки страстната си защита. Трябвало е да я скрие, а не да гони сам лисицата. Аз нищо не съм направил. Това ще го решат съдиите, въздъхна Освил след като Тала събра подписи от свидетелите на разпита, мъжете вдигнаха халбер, за да го отнесат до къщата. Щяха да го качат на каруца, за изток дом, веднага щом впрегнат коня. Трюх вдигна ужасна врява, когато разбра, че ще отведат и него, натоварен и вързан за ритлите. Освил изобщо не се трогна от възраженията му. До довечера двамата щяха да са чущ проблем, макар че старшият дознател със сигурност щеше те първа да пише доклади. Докато Над и Йонс сваляха носилката с халбер по стъпалата, освил излезе на верандата. Трюх тръгна след тях към къщата с скръбната физиономия на опечален, който върви след ковчег към гробището. Тала го следваше по петите. Крейл водеше Уеджи за ръка като вярно куче. Освил по остана малко, свел странен поглед към пен. Задържан, казваш, гръбнакът му е щупен. Знаеше ли? О, въздъхна пен. Да. Как се случи? В схватката. Отговори Пен, макар че Освил едва ли питаше точно за това. Уеджи беше свидетел. Колко беше видял обаче, въпросният свидетел оставаше въпрос с неясен отговор. Хеме, да. Разказът му беше интересен, макар и доста несвързан. Явно ти е дълбоко благодарен. Не мисля, че сам би се отървал. Халбер беше ужасен. Сигурно. Но ето, че ти си на крака. А той не е и повече никога няма да се изправи. Седнал съм, изтъкна пен. Освил издаде прахтящ звук, който само бегло напомняше на смях. Барон Уеджи ще дойде с нас да даде показания под клетва и да отправи официално обвинение. Ами ти, Пен кимна към Инглис, който се беше облегнал на един от подпорните стълбове на верандата, поунил от всякога. С шаманите ще отнесем лисиците в менажерията на кралското общество. Най-добре да тръгнем отделно от Халбер и Трюх. Не знам дали ще успея да удържа демона в лисицата, ако ги види. А. Освил смръщи чело. Е. Ти знаеш най-добре. Предполагам. Но рано или късно ще трябва да дадеш показания под клетва. Лесно ще ме намериш. Или в менажерията, или при принцесата Архисвещена. Или при Хамо. Обещах до вечера да намина при него. Не подозирах, че ще имам толкова много новини сигурно щеше да трябва да се извини на свещения, че го е накарал на празно да се рови из архивите. О, да, добре ще е и аз да говоря с него. Макар, че първо ще трябва да навестия роднините на Магал. Кажи му, че ще се отбия утре. Дано остане доволен от успеха ни. Хеме. Не беше до край сигурен дали да изкаже мислите си на глас. Добре ще е да държим и хамо далече от Халбер и Трюх. Поне за няколко дни, докато гневът му поотихне. Освил вдигна вежди. Сериозно, Хамо е умен човек. Подозирам, че тази бездънна глупост, с отмъщението и безсмислената смърт намагал ще го ядосат извънмерно. Колко извънмерно, той носи тежки отговорности. И демон на хаоса, просто не го изкушавай. Освил се замисли над думите му и след миг каза. Ще се съобразя с съвета ти. Благодаря! Дознателят кривна глава и попита. А колко изкушен беше ти, по-малко, отколкото би бил хамо на мое място. Но имаше и трудни моменти. Освил погледна към отдалечаващата се носилка. Бих искал да чуя повече за това, когато остане време. Но, Пенрик... Да, задържането на престъпник, който се съпротивява и яростно, винаги крие риск. За всички замесени. Понякога нещата се случват твърде бързо и излизат от контрол. Ние в ордена на бащата, знаем това. Някои видове риск. Пен по чеса разсеяно засъхващата по ръцете му кръв, опипа пулсиращия посиняващ оток, са поразлични. Погледна освил в очите. Всичките ти случаи ли са толкова ужасни? Не. Е, някои са. Отговори той колебливо и го погледна по начин, в който Пен не откри търсената отеха. Ще говорим по-късно, каза Освил и тръгна след поверените му арестанти. Е, каза Пен и погледна към Инглис. Да се заемаме с нашия демон. Добре. Понякога мрачната лаконичност на Инглис беше като балсам за душата. Двамата тръгнаха заедно към конюшнята. Натовариха лисичето семейство в два чифта кошници Дисаги, единия преметнат зад седлото на Пен, другия на Люнет. Невръстните пътници протестираха известно време под затворените капаци, после заспаха. Лисицата се возеше отделно в една от кошниците при Люнет с отворен капак. Пен се опита да убеди сам себе си, че циничното изражение на странната пътничка е обичайно за лисиците по принцип. Почти се беше стъмнило, когато най-после стигнаха с пухкавите си повереници до менажерията на кралското общество. Приготвиха набързо едно празно отделение и настаниха животните без инциденти, ако не се броеше с кимтенето на малките. Пен обеща на лисицата да се върне на сутринта, макар да не знаеше дали тя е разбрала обещанието му, нито дали самият той ще успее да го спаси. Уморените шамани, на които Пен благодари многократно, най-после можеха да се оттеглят за почивка по леглата си. Колкото до Пен, той ях на коня си отново. Този път с помощта на блокчето за качване, и пое през дворцовия квартал към Храмов град и палатата на Копелето с мисълта за трудния разговор, който му предстоеше. Нощният портиер го позна и го пусна да влезе без излишни въпроси, въпреки неогледния му вид. Пен се качи в кабинета на Хамо. Както и преди, свещите горяха въпреки късния час, но свещеният беше оставил перото си на страна и седеше, подпрял лакти на писалището и отпуснал лице в шепите си. Стресна се, когато Пен почука по касата на вратата, примигна с зачервени очи и каза завалено. А, добре, върна се най-после. Него ли беше чакал? Пен седна, а Хамо го огледа и каза – Богове пет. Да не те е влачил кон? Не точно, но усещането е същото, призна Пен и прокара ръка по мръсното си лице. Ужас! Нека чуем първо вашата история. Хамо стисна устни, но не възрази, а бутна купчинка листа към Пен. Открих четири доклада на Сведра, които ми се сториха обещаващи. С възрастта е ставала все по-лаконична, което би трябвало да е предимство, но не е защото се наложи да засичам писанията и с други доклади от архива. Подбрах най-трудните и случаи от последните пет години, които може да се е досали някого. Някой, който не е починал междувременно. Мога да се поровя и поназад, ако се налага. Пен взе листата и ги прегледа набързо. Отдъхна си с облегчение, като видя, че докладът за Халбер е там, втори поред. Дознател Освил би искал също да ги види да ги свери с събраните до сега доказателства, ако не е друго. Каза, че утре ще се отбие при вас. Хвърли по един поглед и на другите три доклада. Чисто проформа, но после ги остави на бюрото. Дал си сметка, че Освил ще може да ги прецени по-добре от него, а самият той просто отлага неизбежното. Истината е, че той вече задържа бившия барон Халбер, Киншипвир и получи самопризнанията му. Хамо застина на стола си. Пен усети как демонът на събеседника му се размърда неспокойно. Тъмен вихър с червени проблясъци. Халбер се е крил в старото горско имение. Там го намерихме. И понеже не е човек, който оставя работата недовършена, се опита да убие и племенника си Уеджи. Може и да го е планирал предварително, не знам. Но истината е, че Уеджи сам му се сервира на тепсия. Хванахме го в крачка, така да се каже, за късмет на Уеджи и на обвинението. Опита се да убие и мен. Но не мисля да повдигам обвинения. И така има достатъчно доказателства да го осъдят. Хамо стисна и умруци. Той ли е застрелял Макс? Да, накарал свой стар служител да я подмами в гората. Уж някакъв пор бил обладан от стихийно създание. А той чакал в засада. Целта му е била да унищожи демона и. Магъл просто е била на пътя му. Така каза. Кратко мълчание, после хамо изръмжа. Къде е той? Не знам, каза Пен, доволен, че може да отговори отрицателно на този въпрос, без да лъже. Вероятно, където сивите сойки водят опасни арестанти. Не, че Хамо не би могъл да разбере къде го държат, но всяко забавене щеше да е от полза. Свещеният стискаше устни до побеляване, а мълчанието му се насищаше с все повече заплаха. Затова Пен побърза да продължи. Никъде няма да ходи. Не може. Гръбнакът му е щупен, както и двете ръце. Ако в сърцето си му желаете болка, то тя вече е на лице. Уверявам ви. А ако искате смъртта му, то столичните магистрати ще свършат тази работа вместо вас. Предполагам, че съдът ще реши да приведе в действие постановената вече смъртна присъда, тази за убийството на съпругата му, което ще спести на семейството и приятелите на Магъл изпитанията на един съдебен процес машината на правосъдието, ще отърве света от него, при това скоро, поколеба се, после добави. Няма нужда вие да... да се компрометирате. Хамо го погледна и като че ли чак сега забеляза множеството наранявания на пен през мъглата от гняв и жажда за мъст, които без съмнение притъпяваха сетивата му. Попита с прегракнал глас. А ти компрометирали се, Пенрик? Ме-ме, Пен свира мене. Може би малко. Според Освил не би трябвало да ми търсят отговорност, защото съм наранил Халбер, докато той се е съпротивлявал по време на арест. Фактът, че нараняванията са нанесени, с помощта не е нещо повече от физическа сила, може и да ми докара неприятности, стигне ли се до следствие. Не бях правил такова нещо до сега. Е, освен онзи път с двамата братя Кин Мартенден, но тях само ги подпалих. Няма значение. Пен млъкна преди голямата му уста да го е вкарала в още неприятности. Хамо поотпусна стиснатите си челюсти. Ако някой пита, каза той и гласът му този път прозвуча тихо, меко почти, но някак не по-малко заплашително. Кажи, че си действал по мои заповеди, просветен Пенрик. Благодаря, каза Пен. Смяташе, че влиянието на принцесата архисвещена ще е достатъчно да го защити, но още подкрепа никога не е излишна а и така хамо щеше да се почувства поне мъничко полезен. Полезен за нас, ако не за други го, измърмори Дес с известна ирония. Време беше да изиграе основния си кос, който да отклони вниманието на хамо в безопасна посока. Освен това, с неоценимата помощ на няколко шамани, които Инглис доведе от кралското общество, успяхме да открием демона на Магал. Оказа се, че наистина се е вселил в лисица. Хамо изправи гръб, и напрежението му се разсея като тежки облаци, раздухани от вятър. Дес, която следеше бдително демона му, също се поотпусна. О, заловили сте лисицата жива? Тук ли е? В какво състояние? Демонът е прескочил в лисица с шест малки, което е довело до някои неочаквани последствия. Демонът е взел връх, без съмнение. Е, да, но по странен начин. Той сякаш... Не знам как точно да се изразя сякаш се грижи за лисицата. И за лисичетата. Хамо се същиса, но след миг се овладя. Това трябва да е работа на Магал. Да, тя би направила такова нещо. Сведра беше сурова жена, малко като вашата рухия. Много, решителна. Пен се зачуди, какво ли по нелицеприятно определение беше преглътнал Хамо. Десмо се изкиска на него, а може би и на двамата. Имам няколко идеи, какво може да се направи с нея, каза Пен. С лисицата имам предвид. Ъ, както и с демона. Или щеше да има, след като наспи и възстанови силите си. Хамо би могъл да му отнеме тази грижа с една своя дума. А и Пен беше толкова уморен, че сигурно не би имал нищо против. Само дето. Вчера споменахте, че мислите по въпроса Хамо прокара пръсти през косата си и се намръщи. Има само две възможности. Първата е светецът от изток дом да предаде усъкътения демон на Бога. Естествено, че орденът на копелето в кралската столица нямаше как да няма свой светец под ръка. Е, може би не точно на постоянно разположение, доколкото показваше личният опит на пен със светците. Тези пряко докоснати от Бога мъже и жени си имаха друг пряк началник, а лоялността им към храма идваше на второ място. Дес потръпна. Или, продължи хамо, вторият вариант е да жертваме лисицата, и да прехвърлим каквото е останало от демона в нов храмов магиосник. Да спасим нещо. Наистина ли мислите, че ще е различно от класическото първо прехвърляне на стихийно създание от животно в човек? Сигурен съм, че ще е различно. Само не знам колко опасно би било за магиосника да приеме един толкова увреден партньор. Пен отвори уста да възрази, че Хамо не би говорил за жертване, ако демонът беше прескочил не в лисицата, а в случайен човек. Само дето. Ако беше прескочил в човек, тогава и двамата. И човекът, и демонът, щяха да имат думата по въпроса. За разлика от безсловесното животинче. Богове, толкова беше уморен, че не мислеше ясно. Има и трети вариант да оставим за известно време лисицата при шаманите да я е опитумят. Хамо видимо се стресна. Защо да го правят? Не могат да използват духа и като основа за създаването на велик звяр, заради демона. Двата вида магия са несъвместими. А изчакаме ли прекалено дълго, има голям риск състоянието на демона да се влуши още. И да изгубим още от Макс и Сведра. Едва ли. Загубата вече е на лице. Това е като да налееш вода в чаша, докато се напълни и започне да прелива. Чашата така или иначе си остава пълна, след като се е напълнила веднъж. Идеята ми е, че имаме шанс да проучим един много рядък феномен, поне за известно време така или иначе лисицата няма да ходи никъде, докато малките още сучат поне още няколко седмици. Освен ако взелият надмощие, демон не се почувстваше пряко застрашен от унищожение. Тогава със сигурност щеше да направи опит да се спаси, а те щяха да се здобият с истински проблем. Добре да е с още един истински проблем. Хамо се колебаеше. Долови ли нещо, което да потвърждава теорията ти? Не прекарах много време с лисицата, ще трябва да я наблюдавам подълго, за да усетя евентуалните промени. Промени, а не влушаване. Не че Хамо нямаше да се сети какво има предвид, въпреки предпазливия му избор на думи. Би било приемливо, ако лисицата е стабилна. И опасно, ако не е, пен кимна неохотно. Смятам, че трябва да дойдете в менажерията и да я видите лично, преди да вземете някакво необратимо решение. Хамо извилосни в усмивка и каза, Пенрик. Да не би да се опитваш да спасиш живота на лисица. Демонът намагал явно прави точно това, обоснова се пен. Аргументът му, уви, май не беше особено силен. Хамо разтърка очи и спохтя. Не мога да. Хайде да подновим този разговор в менажерията. Утре. Добра идея, сър. Поне не беше отхвърлил категорично предложението му. Време беше за тактическо отстъпление, реши пен преди да е паднал от стола върху този прекрасен мамещ го килим. Хамо стана да го изпрати, което също беше обнадеждаващ знак. Вече при вратата свещеният наведе глава и каза под нос. Аз никога не бих рискувал да компрометирам демона си, между другото. Бих използвал нож. Или голите си ръце дори. Пен не би могъл успешно да се престори на ужасена, след като сам беше премислил същото. Е, вече няма нужда от това, Успя да се усмихне възможно най-съпричастно, направи свещения знак и потупа два пъти устни с палец за довиждане. Когато Пенрик най-после се довлече до храмовата къща за гости, наближаваше полунощ. Опитваше се да съчини текста на бележка, която да мушне под вратата на принцесата архисвещена и с която да извини отсъствието си с напредналия час. Но откри друга бележка, закачена на собствената му врата. Беше написана с хубавия почерк на секретарката. И му нареждаше да се яви пред архисвещената, преди да си легне, без значение колко е часът. Пен тръгна по коридорите към нейната стая, почука предпазливо, изчака, после почука отново. Беше на път да се откаже, когато вратата се отвори широко и секретарката му махна да влезе в дневната. А, просветен Пенрик, най-после, изчакай тук. Той остана прав, мръсен и окървавен, усещаше всяка болешка, всеки разтеглен мускул. Накрая Люен се появи през една вътрешна врата, наметната с брокатен халат. Сивата и коса беше сплетена на обикновена плитка. Не я беше виждал в този вид досега. Тя го измери с поглед. Леле, леле, леле. Три лелета тази нощ. Обикновено се класираше само за две. Какво ли трябваше да направи, зачуди се той, за да спечели четири. Моля да ме извините, архисвещена, че ви събудих в този късен час. Денят беше дълъг. На моята възраст никога не спя по това време, каза тя и махна с ръка, че извинението е излишно. Секретарката й помогна да седне на едно кресло и посочи друго на Пен. Копринена тапицерия на тънко синьо бяло рее. Пен погледна смутено лъскавото кресло, прецени собствената си воня и седна с кръстосани крака на пода пред господарката си. Тя го погледна от високо и вдигна сивите си вежди. Е, как мина излетът ти в провинцията този път? Добре, че вече го беше разказвал. Така не се налагаше да мисли повече от крайно необходимото. Тя вдига на няколко пъти пръсти към устните си, но не го прекъсна, освен с няколко умни и неприятно оточняващи въпроса. Надявах се, надявах се да получа някакво духовно напътствие от просветен хамо, понеже и двамата споделяме теглото и дара на демон, но стана по-скоро обратното. Въздъхна Пен. Е, не ми се вярва да хукне посред нощ да отмъщава за убийството на просветена магъл. Имало е такава опасност. Ами, и да е имало, вече няма. Тя помълча, после каза. Значи си му дал добър съвет. Той разпери ръце с жална усмивка. Основното му желание в момента беше да положи глава върху копринените и пантовки, като уморено куче. Да, но кой ще посъветва мен? Собствената ти храмова началничка, разбира се. Това е работата. А? Главата му клюмна и той откри, че я е положил на коляното й. Люен го погали по косата. Куче, че е отгоре. Всеки, който реши да разпита личния ми дворцов магиосник за действията му от изминалия ден, ще трябва първо да мине през мен. Заяви тя. Пък да видим дали ще извадят късмет. Остана неизречено, но подразбиращо се реши той. Окуражително, но... Това сигурно ще реши въпроса с кралството и закона. Но с моя бог и с моя демон, пред този съд душата ми е оголена. Изглежда, че с времето и практиката човек придобива вкус към насилието. Поне ако се съди по Халбер. Виждал съм го и при някои наемни войници, когато се връщаха съсипани в кантоните. Вълчата яма на занаята им. Не искам да се превърне във вълчата яма и на моя. А, а усещам, че не е изключено. Че е много-много лесно. Хамо беше на крачка да се подхлъзне тази вечер, а има много по-голям опит от мен. И затова търсиш моя съвет. Да, архисвещена. Ръката, която галеше бавно косата му, постепенно застина. Люен поизправи гръб, потънала в мисли, и накрая въздъхна. Добре. Моят съвет към теб тази нощ, като твоя храмова началничка, мое високо просветено и натоварено с демон момче, е да слезеш долу в банята, да събудиш теляка, да си изкъпеш и непременно си измие косата. Пен я усети как потърква пръсти един в друг с лека по гнуса. Да хапнеш нещо и да си лягаш. След миг добави, на дездемона това също ще й хареса. Пен се облещи на пантовките й. Това не го казва храмовата ми началничка, а майка ми. Явно и двете са на едно и също мнение. Остро каза тя и го избута от коляното си. Къш! Това ли е? Можеш да си измиеш и зъбите, макар че обикновено го правиш и без да те подсещат. Душата ти ще издържи още една нощ, уверявам те, а утре тялото и умът ти ще са в по-добра форма. Този път двамата с Деси сумтяха в хор. Той налюен, тя на него. Уф! Протегна се, после успя да се надигне някак, първо на ръце и колене. Чак след това на крака. Деси беше мълчала по време на последния разговор. Демонът му уважаваше много малко хора, но принцеса архисвещена Люенкин Еленов Шип беше на едно от челните места в този кратък списък. Явно чувствата бяха взаимни. Каза през рамо на път към вратата: Вие също си лягайте, ваша милост. Тя му се усмихна малко накриво. О, сега вече ще мога да заспя. На следващата сутрин. Пен се надигна от леглото от смисълта, че принцесата, архисвещена, е надценила възстановителните способности на една нощ сън. Замисли се за разходката през целия град до шаманското общество, да не споменаваме, че обратният път беше все по на нагорнище и поръча да му докарат кон от храмовата конюшня. Оказа се поредният плужик, което пасваше идеално на настроението му. Покатери се на гърба му и клюма през половината път докато стигне до високата ограда на шаманската менажерия, вече се беше събудил с помощта на хладния влажен вятър, който забърсваше долината на река Штърк и обещаваше дъжд. Остави коня си на един услужлив коняр и тръгна към отделението на лисичето семейство в помалката конюшня, която гледаше към двора на менажерията. Люнет го беше изпреварила, доволно установи той, седеше на столче под широката стреха без следа от вчерашната умора. Поздрави го с широка усмивка. Как е семейството след принудителното преместване? Попита Пен. Много добре, виж сам. Наведоха се да погледнат в насланото със слама отделение. Лисицата лежеше спокойно на една страна и кърмеше две от лисичетата, три други спяха на космата купчинка, а последното си търсеше белята, като хапеше братчетата и сестричетата си, където свари. Лисицата вдигна бдително глава към Пен. Но после я е отпусна отново, суморена майчинска въздишка. Виж, шаманката явно изобщо не я притесняваше. Малките явно се чувстват отлично, много са палави. Уведоми го Люнет. Ще трябва да ги изведем на двора да потичат, след като преценим, че а, майка им е привикнала към новата обстановка. За лисицата ли говореше, или за демона? Демонът беше взел връх, без никакво съмнение, беше се превърнал от язден фездач. Нищо, че позволяваше на лисицата да се грижи за домочадието си. Но не животното определяше отношенията, за сега неочаквано гладки, са заловилите го хора. Дес, помисли си Пен, долавяш ли някаква промяна от демона? В сравнение с вчера, лисицата – не. Демонът вдигна главата на лисицата отново, усетил свръхестествения оглед от страна на другия демон в съседство, но изтърпя инспекцията поне нещичко от питомните му храмови навици беше оцеляло, изглежда. Насърчителен знак. Няма нова загуба, в плътността й докладва Дездемона. Поспокойна е, което е добре, вероятно беше твърде рано да се каже. На Пен му се искаше да обяви демона за стабилизиран, или трябваше да каже стабилизирана, защото създанието в лисицата беше придобило половата характеристика на ездачките си, а и Дез говореше за него в женски род но искаше също така да е напълно сигурен в преценката си. Хамо и неговото хлапе ще стигнат до същия извод. Стига да не избързат с преценката. Неговото хлапе, о, говореше за демона на Хамо. Помлат е от теб, така ли? Като повечето демони. Хамо е едва вторият му човешки ездач. Преди това е бил стихийно създание. И добави с известна неохота. Хамо му влияе добре. Развил се е забележително. След още един добре подбран живот, може би ще е готов да се обучава за лекар, което беше голямата награда в магиосничеството, така както един велик звяр, готов да бъде жертван в шаман, беше крайната цел на множеството внимателно проведени ритуални жертвоприношения, което от своя страна можеше да се превърне в кариера за малките лисичета. Шаманите предпочитаха животни с дълъг живот, време, в което да натрупат духовна сила и мъдрост. Тук в менажерията, лисичетата щяха да се чувстват много по-добре, отколкото в гората, където половината котило нямаше да оцелее след първата си година. Гласове долетяха през влажния въздух и изтръгнаха пен от мислите му. Той се обърна и видя просветен, хамо да се появява и затъгала, следван не от друг, а от Освил и неговата сянка тала. Явно Освил се беше отбил в палатата на ордена рано сутринта и бе решил да последва свещения в менажерията. Воден от любопитство, а не по задължение, реши Пен. Освил кимна на Люнет, която му махна с обичайната си дружелюбност, след това я представи с все титлите и всичко на старшия магиосник. Благодаря ви за вчера. Разбрах, че сте свършили отлична работа, каза и Хамов в опит да поддържа любезния разговор, макар че не можеше да откъсне поглед от отделението. Мога ли да. Може ли да вляза? Люнет нацупи устнички. Разбира се, просветени, макар че се опитваме да не безпокоим прекомерно майката. Намек, че Хамо трябва да се оттегли незабавно, ако лисицата покаже признаци на тревога. Той кимна с разбиране, след което Люнет отвори долната вратичка и я затвори след него. Лисицата вдигна рязко глава, после стана и се отърси от малките, които се разкимтяха и побързаха да се дръпнат далече от човека. Но нищо в стойката й не говореше за страх. Хамо се смъкна на колене пред нея. После седна с кръстосани крака на сламата. Лисицата се приближи към него по своя воля. Чак сега Пенси даде сметка, че свещеният е първият човек, когато демонът в лисицата би могъл да познае. Гледаха се дълго. Без думи, но не и без разбиране, защото Хамо опря длан в пода и прошепна. Много съжалявам за загубата ти. О, разбира се. Естествено. Защото просветена Магал беше изгубила демона си, но демонът също беше изгубил своята Макс. Демоните скърбяха ли? О, да, прошепна Дес. Не познаваме скръпта, когато идваме в света като стихийни създания. Но се учим. Учим се по трудния начин. Стомахът на Пен се сви в пристъп на безформена, неясна скръп, която не беше негова. Наложи се да вдиша и издиша, бавно и предпазливо лисицата сложи черна лапка върху ръката на хамо. Този език, пен, можеше да разбере и без специалните си умения. Аз също съжалявам за загубата ти. Хамо обърна глава към тях и каза тихо. Тя още е там. Нещо от нея определено е там. После насочи цялото си внимание към лисицата. Люнет вирна брадичка и прошепна. Всичко е наред, като гледам. Хайде да ги оставим сами за малко явно и тя като него се беше почувствала на трапник в чужди, лични дела, помисли си Пен. Под сивкавата утринна светлина четиримата отидоха при блокчетата за качване, където Пен беше видял за пръв път шаманите, едва вчера. Той седна на едно от блокчетата и изпъшка с облегчение. Озвил погледна към стиснатите му между коленете ръце и попита. Дали е обичал, как мислиш? За хамо и магал питам. Пен издърпа едната си ръка, колкото да махне. Очевидно, но ако питаш дали са били любовници, едва ли, почти невиждано е двама магиосници да споделят физическа интимност. Но има и други видове любов, които са също толкова дълбоки. Гордост от постиженията на протежето ти, надежди за светлото му бъдеще и така нататък. И за бъдещето на демона и. Представи си го като двама художници, които хем си съперничат, хем се възхищават взаимно на работата си. И оцелелият скърби не само за изгубеното минало, а и за неосъщественото бъдеще. Хеме. Тала ги слушаше замислено, но този път, като никога не си водеше бележки. Ами вие, попита Пен. Как мина с нощи? Предадохте ли Халбер на съдбата му? Вече двойно заслужена и вероятно двойно понеприятна. Редно ли бе да се надява на такова нещо? Освил Кимна в затвора е, в сигурни ръце, този път няма да избяга на бърз кон. Гладко ли мина докладът ти пред началниците? Попита Пен, както мислеше за собствените си затруднения от изминалата нощ. Освил взе, че се ухили. Малко самодоволно, но все пак. Пен вдигна въпросително вежди. Нямаха търпение да ме уведомят, че случаят ще ми бъде отнет и предаден на друг дознател, много по-високо в иерархията, заради връзката на убийството с Кин Шипвир. Аз на свой ред ги уведомих, че са закъснели. Уви, измърмори тала стон, който в най-висша степен противоречеше наказаното. После се охили самодоволно, досущ като шефа си. Пен беше натрупал достатъчно опит с бюрократичните иерархии, за да разбере недоизказаното. Поздравление! Благодаря, каза Освил. Задължен съм ти. Не на последно място, че не се наложи да разследвам убийството на бедния барон Уеджи. Тази новина би се харесала на началниците ми много по-малко. Явно представил си този евентуален разговор, освил с си вежди. Той иска да се видите, между другото. Пен Кимна. Сигурен съм, че ще намеря време, преди да си тръгнем от изток дом. Тала попита, въздуха наоколо, най-общо. Е, и шаманите ли са като магиосниците? Предпочитат да работят сами, в страни от колегите си? Нищо подобно, отговори Люнет. Ние постоянно работим заедно. Даже днес след обед имам групово занятие по пеене. Тала сякаш не се впечатли особено, но все пак попита. Нещо като храмов хор, усмивката на Люнет стана досущ като на лисичка. Не точно. Комбинираха и хармонираха заповедните си гласове. Леле, както би казала принцесата, архисвещена. Или даже Леле, Леле, леле. О, това Пен непременно трябваше да го види. Люнет зарея поглед на трамото на Освил и добави. Макар, че и шаманите се сблъскват с някои проблеми, с които предполагам се сблъскват магиосниците. Обикновените хора се страхуват от нас, боят се от силата ни, защото не я разбират. Мислят си, че като сме приели в себе си звяр, самите ние сме станали зверове. Това звучи глупаво, каза предпазливо Освил. Ако не разбираш нещо, просто се опитай да научиш повече за него, това е. Сивите очи на Люнет го стрелнаха с интерес и с потрижите ресници. Пен не беше съвсем сигурен как да тълкува изражението й, макар дес да измърмори. Ха, това момче май не е чак толкова закостеняло. Има надежда, Тала погледна с любопитство към Пен и каза: Излиза, че магиосниците са двойно самотни. Щом обикновените хора се страхуват от тях. А другите магиосници ги избягват. Това момиче виждаше много и говореше малко, но пък когато си отвореше устата, Ох, е, демоните ни винаги са с нас, каза той. Помисли си, че ако можеше, Дес щеше да го потупа одобрително по главата. А, ето ви и вас, чу се гласът на Инглис и Пен се обърна с известно облегчение да махне на приятеля си. Шаманът се приближи и ги огледа с нещо подобно на усмивка всичко наред ли е с нашите нови лисици, обърна се той към люнет. Да, просветен хамо дойде да ги види. Сега е при тях, каза шаманката и махна към отделението. Личен разговор. Инглис помълча малко, вероятно пресегнал се с някакво свое шаманско сетиво, после кимна. Добре, погледна пен. Какви се изгледите? Завидно изчерпателен въпрос, въздъхна вътрешно пен. Скоро ще знам. Инглис потупа с пръсти ръба на панталона си и кимна отново на сивите сойки. Не, Натала. Искаш ли да те разведа и с менажерията, докато чакаме? Ще ти покажа вълците. Би било много интересно, каза Тала, скочи на крака и му върна свое подобие на усмивка. Люнет присви развеселено очи при тази сценка. После се наведе към Освил и прошепна. Аз мога да ти покажа другите ни лисици. О, а, имате и други. И рисовете. Много са красиви. Освил успя да наподоби усмивка и също стана. Най-внезапно нетърпелив да угоди. Веждите на пен само дето не излетяха. Вместо да тръгнат в група, двамата шамани повлякоха съответната си сива сойка в противоположни посоки, макар че люнет спря и попита през рамо, любезно, но крайно ненастоятелно. Ами ти, просветен Пенрик, той махна да вървят. Инглис ме разведе онзи ден. Ще остана да чакам хамо. О, добре! Колко тактично от твоя страна, Пен... Вече завиваха за тъгъла, когато Пен чу Освил да пита с не до там убедителна симулация на обичайния си дознателски стил. А вие от колко време сте член на кралското общество, шаман Люнет? И как се зароди интересът ви към това занятие? Ха, измърмори Дес. Шаманите май наистина работят в екип, Пен ги проследи с поглед, докато не се скриха зад тъгала, после въздъхна. Не мислете за мен. Аз ще си седя тука и ще си говоря самичък. Хайде, хайде! Пен се усмихна вяло. Но дори и тази усмивка се стопи, когато погледът му се спря на притихналото отделение. Сигурно такова е усещането, когато чакаш съдия да се върне с присъдата. Дали да не помоли Дез за второто зрение? Не, Сигурно щяха да го приемат като вмешателство и със сигурност щяха да го усетят. А да отиде там и да проточи врат над затворената врата би било, още по-зле, три демона в непосредствена близост. Ужас! Накрая търпението му бе възнаградено. Хамонай после излезе, ступа няколко сламки от панталоните си и затвори вратата на отделението. Огледа се отнесено... После тръгна към Пен и седна на най-отдалеченото от него блокче. Е, тихо попита Пен. Какво мислите? Стабилна е, бавно отвърна Хамо. Като завзел надмощие демон, влиянието на Магъл и Сведра се е запазило в някаква степен. За момента няма непосредствен риск. Важно е да помня обаче, че тази лисица не е новоизлюпено стихийно създание, което не знае как да използва силите си. Същите усъкътени отпечатъци, които я правят относително питумна, я правят и опасна. Трябва да бъде под постоянно наблюдение. Пен Разри чакала с върха на бутуша си. Мислех си как понякога орденът събира обучен кандидат с възрастен магиосник, така че демонът да опознае предварително следващия се издач. Тъжно бдение, спестено на Пен, по край на очакваната крайпътна кончина на Рухия, или ако не до край спестено, поне съкратено доброени минути вместо обичайните седмици или месеци. Ами ако, след като лисицата отбие малките си, ако я предадем на грижите на такава кандидат-магиосница, това би улеснило прехвърлянето. А и кандидатката ще е с нея през цялото време, ще я обгрижва, ще я наблюдава. Хамо помисли после каза. От лисицата ще излезе изключителен домашен любимец. Пен не просто си го представяше, а завиждаше лисицата и нейната млада кандидат магиосница, заедно денем и нощем, ходят на разходки. Ако вече си нямаше демон, просто си мислиш, че ще е адски, ако да си имаш умна лисичка за домашен любимец, подигра му се Дес. Пен не го отрече. Ще трябва внимателно да подберем евентуалната кандидатка, така че двете да си паснат, каза Хамо. Този човек, напомни си Пен, създаваше магиосници за храма. Сигурен съм, че ще се справите. Може би, каза Хамо и присви очи, обмисляйки каквито там допълнителни фактори влизаха в уравнението. Може би, толкова ми се иска да спася нещо от. Трябва да помисля, коя би била, Хеме. Хеме, тонът на хъмканията допадна на пен. Звучаха много обнадеждаващо. Докато стане време да се отбият лисичетата, Хамо щеше да е имал няколко седмици да прерови. Ами, цялото кралство реално погледнато за подходяща жена сред всички кандидат-магиосници по всички краища на страната. И щеше да се справи с тази задача по най-добрия начин. Някъде имаше кандидат-магиосница с изключително добър късмет. Да не би да съжаляваш за внезапния и хаотичен начин, по който ние с теб се събрахме. Въпросът на Дес беше тих, седва доловим намек за обида. Не, че нещо можеше да се направи по въпроса сега ако не се брояха няколко стрели в гърба му и друга злополука от подобно естество. Пен отвърна жално. О, от известно време подозирам, че ние сме имали по-добър сватовник от Хамо. Не, че той не е добър. Тази мисъл би била поласкателна, ако беше поутешителна. Да. И въздъхна. Кралските съдии в Истокдон потвърдиха смъртната присъда на Халбер Киншипвир. И той беше обесен седмица след като сивите сойки го предадоха на властите. Пенрик не присъства на екзекуцията. За разлика от Хамо. Три дни преди да потеглят обратно към Мартенмост, Пенрик отправи официално искане за аудиенция при принцесата Архисвещена. Тя го прие в частните си покои и изкъшка слугините, които се опитваха да опаковат целия и багаж. Онзи, който си беше донесла от Мартенмост, плюс всичко, което беше накупила в столицата, за дългия път към дома. Хълмовете на Истокдом не бяха лоши, но не бяха и суровите снежни върхове на хоризонта, с които Пен беше свикнал. Макар че планините, без съмнение, щяха да го чакат с безкрайното търпение на камък. Нетърпението беше запазена марка на хората, в неговия случай, придружено с голяма доза нервност. Той изпробва най-хубавата си усмивка и седна върху синьо-бялата коприна. Този път нямаше опасност да я изцапа, не и с изпраните бели дрехи на своя орден. Имам предложение за вас, ваша милост искам да усъвършенствам способностите си като ваш придворен магиосник. Колко директно? Някоя и друга любезност преди това няма ли? О, ами, вие искате ли? Мога да. Не особено. Тя вдигна вежда, в знак, че е заинтригувана, но още не е склонна да дава обещания. Слушам те. Говорих с моя приятел Шаман Инглис и с неговия началник в кралското общество, майстор Лиман. Той отговаря за обучението на младите шамани понеже обществото е отчасти училище, отчасти ферма, отчасти научно средище, а напоследък и хоспис за ранени или болни създания. Явно прекрасно място, каза тя. Пенрик кимна енергично. Та майстор Лиман е съгласен, че за мен ще е безкрайно полезно да се обучавам известно време с кралските шамани. Да понауча нещо от тяхната магия. А какво ще спечелят от това шаманите на моя племенник? Ами... Ще получат възможността да изучат мен на свой ред, предполагам. И колко време ще продължи това обучение, трудно е да се каже. Тоест, един шаман може да посвети и целия си живот, за да усъвършенства призванието си, но аз вече си имам свое призвание и то такова си мезове. Но обществото има богата библиотека, която се обновява постоянно. Позволиха ми да я разгледам. Инглис изрично му беше забранил да точи лиги върху безценните томове. И колко време ще ти трябва, за да прочетеш всички книги в библиотеката? Месец. О, повече. Поколеба се. Година. Значи нещо като втора специалност. Люен кривна замислено глава с все сложната и прическа. И как ще ме компенсираш за това свое така дълго отсъствие? Когато се върна, ще мога да правя повече неща. Какви неща, ако вече знаех, ако някой изобщо знаеше? нямаше да се налага да оставам за обучението, нали така? Това, този аргумент, всъщност, не е толкова лишен от смисъл, колкото изглежда на пръв поглед. Кимнаха си като двама мечоносци, които се поздравяват преди схватка. Тя затропа с пръсти по коляното си през пластовете коприна. Канех се да ти кажа, щом се върнем у дома, Майстор Ридел от ордена на майката в Мартенмост е останал много впечатлен от последното ти издание на сборника с проучванията на просветена рухия върху приложението на магия в изкуството на медицината. Предлага ти възможност да проведеш свои проучвания в тяхната болница. Ненапълен работен ден, разбира се, предвид другите ти задължения. О. Пен не беше предполагал, че прясно отпечатаните книжлета, които беше подарил на болничната библиотека и няколкото вечери на трапезата на Люен в компанията на майстор Ридел са дали такъв чудесен плод. О, да, много бих искал да правя това. И това. А не вместо? Да. И едното, и другото, каза той, вече поуверено. Макар, че няма как да ги правя едновременно, признавам. Дори с помощта на магия. Е, значи имаш загадка за разрешаване. Заключи тя и се облегна назад с доволна усмивка искаше да го види как си блъска главата над загадката, така ли? Все едно да гледаш как някой се опитва да погълне цяло печено прасенце. Две от предишните ездачки на Дес, бавно каза той, са били лекарки. Майстор Ридел знае това и смята, че то много ще ти помогне в ученето. Пен Кимна. Опитът ми до сега показва, че знанията на Дес не ми се дават на готово. Не е като да се пресегна и трябва да създам необходимите условия, да го предизвикам един вид. Като, знам ли като да прокопаеш канавка от напоителен канал до източник на вода. Чак тогава водата започва да тече свободно. Е, понякога е като да я вадиш от кладенец с малко ведро. Но... Така стана с езиците. Но на някакъв покъсен етап онова, на което ще ме научи майстор Ридел, ще ми позволи да знам всичко, което знае Дес. Изобщо нямаше да пита Дес какво мисли по въпроса. Тя си беше имала своите причини да прескочи в младата рухия на времето, вместо в лекарката, която храмът ти е бил избрал. Освен това, след като беше преписал дума по дума медицинските текстове на рухия, докато ги подготвяше за отпечатване, да не говорим, че вече ги беше превел на два и половина езика, Пен беше придобил доста ясна представа за много неща. Работата е там, бавно каза той, като мислеше в движение, че ако най-напред изуча шаманската магия, ще мога да допринеса с нещо ново, нещо, което да обогати класическата медицина, а не просто да уча неща, които вече са широко известни. Люен сви усни. Това звучи съвсем логично. Поколеба се, после попита. И как смяташ да се издържаш, докато си в творчески отпуск? Аз такова надявах се вие да ми отпуснете стипендия. Значи, трябва да плащам, задето ще бъда лишена от услугите ти за неопределен период. Ами, Реши да направи пробно крачка назад. Макар да съм относително сигурен, че Уеджи и Ивайна Кин Шипвир ще ме хранят от време на време. Вече бях на няколко много интересни вечери от тях. Слагат богата трапеза, така ли? Не помня какво ядохме. Но Ивайна има една страхотна идея, само да не успея да навия просветен хамо. Предложи да инвестира в печатарска преса, която да работи с плочи като онези, които аз правя с магия. Е, Идеята беше моя всъщност и явно се е зародила, докато ръждясвах ножа на трюх, когато той посегна да ме изкорми, обаче им разказах за това на вечерята и изведнъж ми се проясни, че аз, а и всеки магиосник, може да създава и стоманени плочи, не само дървени, които да издържат хиляди копия, а не само десетки или стотици. И студентите повече няма да се бият за скъпи текстове. А после тя ме попита дали не мога да правя дърворезба или обков по същия начин. И аз казах, че не мога, изобщо не съм се замислял, защото не мога да рисувам. Но после тя рече, че други магиосници може и да могат. А аз казах: О, ами да, разбира се. Ще говоря с Хамо, пък дано той се съгласи да покажа тази техника на неговите хора. А после Люен вдигна ръка да го спре. Напомни ми да пратя секретарката си при теб, да ти обясни, що е то обещетение за пропуснати ползи. Скоро. По възможност тази вечер. А, да, архисвещена. Смотолеви Пен. И определено преди да си се разбеснял и си дом с идеите си за бърза печалба. Пен се обнадежди и каза вече със съвсем различен тон. Да, архисвещена. Ха, Люен потърка хубавата си брадичка и го изгледа замислено. Сещам се за един стих от поема. Вече не помня откъде е, но така става, като остарееш. Мислиш ли, че с пресата на баронеса Киншипвир някога ще отпечатват и поезия? Пен се шашна, после се подпали. Аз си мислех за научни текстове, но да, защо не? Или пък книжки с приказки. Всякакви неща. Замълча с мисълта да я попита отново за стипендията, но любопитството му надделя. Какъв е онзи стих, за който споменахте? Съвсем кратък фрагмент всъщност. От онези песни, където един пита, друг отговаря, сещаш се? Та значи поетът разказва за един странстващ учен и казва: С радост учеше, с радост преподаваше. И понататък обяснява как човечецът бродел целият вдрипи, което винаги ми се е струвало несправедливо. Сигурно е похарчил всичките си пари за писари човек все пак трябва да избира, нали така? Тя изпрахтя деликатно. Но после попита. А какво мисли Дес, Демона за всичко това? Пен понече да отвори уста, после каза Дес и отстъпи контрола над речта си. Аз съм за шаманите, каза Дес без колебание. Ще е нещо ново. Пък и Рухия пази много приятни спомени за един шаман. Пен побърза да затвори уста, преди Дес да се е впуснала в неприлични подробности. А после се запита в какви ли, вероятно, ужасяващи. Разговори биха се впуснали Дес и Люен, ако той не беше тук да ги подслушва. Ами, що не пробваш? Подкачи го Дес и Пен стисна зъби. Люен го потупа по ръката. Просто гледай да ми го върнеш, Дес демона. Както наредите, архисвещена. Отвърна демонът. Долар Ориксериес равно Пенриц ен Демона. From World of the Five Gods, Цхалион. Долар сирис равно Пенрик и Дездемона, от светът на петимата богове, Шалион. Долар Серн равно 3. Долар Ориктитле равно Пенриц Ес Фокс. Долар Йер равно 2017. Долар Тайп равно Новела. Мисията на Пенрик. Едно. Дездемона. Ахна със страхопочитание Пенрик. Виж само тази светлина наведе се през парапета на Адрийския товарен кораб, който акустираше бавно през стесняващия се Патоски залив и зяпна око корен скалистите брегове на Седония. Сухият, чист, като сълза, въздух придаваше на далечните гранитни планини ясните очертания на обработен кристал. Издигащото се утринно слънце беше света цвета на пчелен мед. Пенрик вдигна поглед към изумително синьото небе, така дълбоко, че причиняваше световъртеж синева в която да се гмурнеш и никога да не се отдавиш в бездънната и шир. Точно така би трябвало да изглеждат вълшебствата, помисли си той. В някой мит или легенда за стихиите. Човекът, който се влюби в небето, а после си напомни, че в тези приказки просто смъртните рядко печелят. Да, обаче до обяд слънцето ще е опекло бледната ти учена кожа като на шиш, че и мехури ще ти излязат. Покри себе! ще трябва да ти намерим от някъде свясна шапка. Отвърна демонът през собствените му устни с заповедния тон на ужасната по голяма сестра, за каквато му напомняше толкова често. И все пак му се стори, че и Дес не е безразлична към гледката, видяна през неговите очи, към окъпаната във вълшебна светлина земя на... били могло да се каже на своето рождение? Добре да е земята, която беше напуснала преди колко стотина години. Повече въздъхна тя. Пен притисна пръст към устните си като предупреждение към Дездемона да се въздържа от коментари на глас, когато не са сами, и тръгна към носа, като заобикаляше моряците, заети с платна и въжета. Неколци на пътници се бяха събрали там да видят града, дал името си на залива. Корабът зави и пое към брега, издул платна от слаб попътен вятър. Загладен от свлачище склон се дръпна като театрална завеса, и разкри жадуваната гледка. Полегнал връз широкия амфитеатър на залива, патос сякаш бе построен от костите на тази земя, каменни къщи с покриви от червени плочи, каменни улици, арки и колонади, а също и познатият петуъгълник на каменен храм, кацнал високо на едно възвишение. Голяма каменна крепост охраняваше каменни кейове, штръкнали в прозрачната синя вода и приютили десетина търговски кораба, които вече изпразваха триумовете си. Горичката от кранове и мачти компенсираше до някъде липсата на дървета, която обясняваше защо дървеният материал, с който бяха пълни триумовете на техния кораб, щеше да се посрещне толкова добре тук. Неповратлив, бавен и скучен беше този кораб, подходящ за обикновени пътници с обикновени кесии. Точно като млад адвокатски писър, който носи куп неподписани търговски споразумения и чернова набрачен договор документи до един фалшиви. Пен нагласи кожената каишка на рамото си и сложи ръка върху малката кожена чанта, където бяха прибрани те, както и вторият набор документи, много поинтересен и зашит в подплатата й. Велка махна на Пен и той отиде при него на предната палуба. Човекът беше седонийски търговски агент, с когото Пенрик се беше сприятелил или поне сближил в някаква степен, по време на спокойното тридневно плаване от Адрийския град Луди, и с когото можеше да упражнява се си. Велка каза с усмивка. Още ли се вълнуваш от първото си идване в Седония? Да, призна Пенрик и се ухили в отговор, все така опиянен от сутрешната светлина. Изобщо не го интересуваше, че прилича на глупак. На един млад писар му е позволено да се прехласва. Много изненади те чакат да знаеш. Надявам се да е така. Дес не каза нищо, дори на тихата реч, но Пен имаше чувството, че и тя наблюдава пристанището със същия нетърпелив интерес като него. Двама гребци с туниките на Седонийската митница потеглиха с боядисана в зелено лодка от Кея и спряха при кораба на Пен. Той взе куфара си и тръгна с Велка и първата група пътници, прехвърли се без инциденти през борда и се спусна по въжената стълба. След като се отървеше от човешкия си товар, корабът щеше да се премести на друг кей, близо до имперската военноморска корабостроителница, където да разтовари дървения материал от триумовете си. Пенрик се замисли разсеяно върху здравия смисъл, какъвто самият той не откриваше, в това една страна да продава на друга необходимите суровини за строеж на кораби, при положение, че въпросните страни биха могли в близко бъдеще да се окажат във война или най-малкото в коловоза на хронични морски сблъсъци. Е, тази загадка не беше сред прерогативите на неговата мисия. Имперската митница се помещаваше под дълъг дървен навес, приотил маси, неколцина митнически агенти с униформени туники, няколко отекчени войници и скучна бюрократична атмосфера като цяло. Пътниците се наредиха на опашка и всеки показваше багажа си, когато му дойдеше редът. Митническият агент, при когато се падна Пенрик, Прегледа фалшивите му документи и записа фалшивото му име, фалшивата възраст и фалшивата причина за посещение в страната. Всичко това с минимален интерес. После изсипа куфара на масата и разрови съдържанието му в търсене на Пен нямаше представа на какво. Във всеки случай, неговата най-тайна и опасна контрабанда, неговия демон на хаоса, комуто дължеше свръхестествените си сили, Мина проверката напълно незабелязан. Велка, който се беше забавил да говори с някакъв служител на пристанището, махна на Пенрик. Той излезе отново под яркото слънце и побърза да се отдалечи, защото предпочиташе на този етап да не се натоварва с компания. Зачуди се кое е да направи понапред: да намери човека, с когато бе дошъл да се пазари толкова отдалече, или да се настани някъде. Може би първо да намери човека, а после да си избере квартира или хан на място, което ще е удобно за него. Би могъл да разпита за адреса му продавачите на пристанишния пазар, но това би оставило следа. Сигурно имаше някакъв подискретен начин. Прав си, одобри дездемона. Най-добре пробвай в двореца на губернатора или в някоя кръчма близо до армейските казарми, където се събират войници. Пен имаше чувството, че познава града, поне в най-общи линии, макар да идваше за пръв път. Това странно усещане дължеше на Дездемона. Една от предишните яздачки беше живяла тук няколко години, макар и преди цяло столетие. Напомни си Пен. Нещата се бяха променили със сигурност, но вероятно можеше да разчита на спомените й за основните сгради и улици, предвид, че всичко тук изглеждаше изградено от камък. Пазарището, истинско село от Сергии и Навеси, миришеше на риба, въжета, катран и подправки. Предлагаха се също дрехи на старо, медна и керамична посуда, и екзотична за пен храна, портокали и лимони, сушени форми, ядки и странни зеленчуци с ярки цветове, също маслини и маслото, което се правеше от тях. Продавачите и клиентите също бяха пъстра смесица от мъже и жени, както и много деца, които търчаха като опуснати и добавяха своите пискливи нотки към всеобщата врява. Дрехите на мъжете се състояха от широки ленени туники и панталони, а жените бяха облечени скромно с високи деколтета. Имаше хора с различен цвят на кожата, от почти рокнарийско бронзово до маслинено или тъмно кафяво с червеникав оттенък на онези, които прекарваха дните си на открито. Косите също варираха от къдрави до прави и светляло от слънцето бронз, тъмна мед и кестеняво, но най-често черно. Зарадва се, че е приел дадения му съвет и е боядисал своята тъмна запътуването. Русата му до бяло коса правеше впечатление дори в родината му, а тук била щяла на слънцето като сигнален фар. За очите си не можеше да направи нищо, освен да мижи постоянно. Постара се да сгърби рамене в приведената стойка на класически писар. Нагледал се на пазарището, пен тръгна по една стръмна улица към хълма, където се издигаше губернаторският дворец врявата от към пристанището, крясъци на морски птици, викове на докери и продавачи, скърцане на товарните кранове, тропот на копита и трясък на каруци по калдарама, скри отмерения звук на бързите стъпки, които го застигаха. Когато Пен най-после се обърна, шестима войници бяха само на крачки от него. «Хей ти, чакай!» – извика сержантът им. Пенрик се напрегна, но се подчини, примигваше и се усмихваше – Даже помаха със свободната си ръка да покаже, че е празна и не държи оръжие. Здравейте, отвърна той дружелюбно. Какво има? Чак тогава видя велка, който тичаше след войниците и сочеше към него. Това е шпионинът. Арестувайте го. Първият му импулс, да се спаси от неприятната ситуация с сладки приказки, отпадна, когато си даде сметка, че едно по детайлно претърсване на кожения кълъв с документите несъмнено ще разкрия тайното отделение с тайните писма на Дука, а тогава никакво красноречие няма да му помогне. Натъпканата с монети кесия висеше на връв около врата му по тризата, а кожената чантичка с документите беше преметната през гърдите му и трудно щяха да му я вземат. Сержантът вече вадеше късия си меч от ножницата, когато Пенси помисли – Дес, ускорини. От неговата гледна точка нападателите се забавиха. Пен метна куфара си по сержанта, човекът падна бавно по задник и блъсна меча на друг от войниците. Както обикновено, Пен усещаше собствените си движения бавни и усилни, все едно крачи по мокър пясък, но все пак се обърна и хукна да бяга. Къде щеше да го отведе спринтът му беше въпрос, с който да се занимае по-късно. Към настоящия момент имаше поне отложен проблем, както се оказа, а именно другата половина от взвода, която беше заобиколила да го пресрещне и сега се спускаше по улицата към него с вдигнати палки. Пен избегна с лекота и изящество първите четири удара. Отдръпна се успешно от петия и инерцията врасна главата му в шестата палка с много повече сила, отколкото вероятно бе вложил в замаха си войникът, който я държеше. Светът избухна в звезди и снежинки. После Пен се строполи с стон, не успя да се подпре, и си врасна главата отново, този път в каменните плочи, с които беше настлана на улицата. Гадене и черни облаци превзеха света му, но той така и не загуби напълно съзнание. Ако беше припаднал, щеше да си спести болката и унижението, които последваха. Множество силни ръце обединиха усилията си да го вдигнат и да го понесат надолу по улицата и през портите на крайбрежната крепост. Сенки примигнаха над него. После камък светът почерня и Пен реши, че най-после е припаднал окончателно, въпреки пулсиращата болка в главата. Но уви, просто го носеха под земята. Някой мина покрай него с запалена факла. Тунелът се стесни, разшири се и отново се стесни. И пак се разшири. Натиснаха го на пода и бързо му отнеха кълъфа с документите, бутушите, кесията, колана и канията с ножа, както и горните му дрехи някой го стисна за косата и изръмжа. Как е истинското ти име? Пен не успя дори да простене в отговор, макар да се опита, а после изведнъж стомахът му се надигна и той оповръща разпитвача си. Слаба отбрана, но поне накара гадняра да отскочи назад с ругът ни. Боско, много силно си го ударил бе. Не може да говори. Извинявай, сержант. Не бях аз. Той сам налетя на палката ми. Няма значение чу се гласът на Велка. Смея да кажа, че това ще отговори на всички въпроси вместо него. Да, Велка явно се беше добрал до кожения кълъв, предвид доволната усмивка, която накъдри устните му. Пен съжали, че не беше позволил на Дес да го обере на Зарове, докато бяха на кораба. «Май няма да може сам да слезе по стълбата, а?» каза един от войниците. «Може просто да го метнем. Да, ако искаш да си счупи и двата крака. Ще ви трябва ли за още нещо?» Освен за екзекуцията си, т.е. попита сержантът. Въпросът му най-вероятно беше отправен към Велка, реши Пен. Рано е да се каже. Може и да потрябва за нещо. След кратък професионален дебат между войниците Пен, само пориза и панталон бе в мрака с въже, стегнато болезнено през гърдите му и насочвано от войник, който се спускаше по усукваща се въже на стълба. Първо босите му стъпала, после коленете, а накрая и останалата част от него се срещнаха със студена скала. Въжето войникът и стълбата изчезнаха обратно нагоре. Тежък камък изтърга над главата на Пен и отряза като с нож, както гласовете, така и последните от блясъци на факлата. Пълна тишина, пълен мрак, пълна изолация. Е, не и за него. Дес, изпъшка той. Още ли си с мен? Кратка пауза, после, ще трябва да ти пръснат мозъка по цялата улица, за да съм другаде. Въпреки пулсиращата болка Пен, не устоя на любопитството си и попита. В кого би прескочила? Остана с усещането, че дездемона се нацупи. Във велка. Когато ездачът умреше внезапно и демонът му бъдеше принуден да прескочи другаде, обикновено отиваше при най-силния човек в съседство. Сериозно, той не би оцелял дълго. Пауза. Би умирал бавно и в най-страшната агония, която мога да му уредя. Пен се запита, дали това е начинът на един демон да ти каже, че те обича. Повече или по-малко, отвърна десна тихата им реч, защото му ставаше все по-трудно да движи устните си. Пен, съсредоточи се, трябва да останеш буден. Черепът ти е пукнат и кървиш навътре. Можем да затворим с изгаряне кръвоносния съд, но трябва да отворим дупка и да извадим съсирека, преди налягането да те убие. Искаш сам да си направя трепанация. Аз ще го направя, но трябва да останеш в съзнание. Не мога да работя, ако ти, ако ти... Разбрах. Деструктивна медицина. Понякога спасяваше живот. Друг път – не. Главата го болеше зверски и избиването на отвор, колкото върха на пръста му не промени забележимо нещата. Не изтече много кръв – но част от чувствителността в изтръпналите му устни се завърна. Да, точно така, каза някой от тях двамата. Може ли вече да припадна? Боли? Не. Стой буден. Трябва да извадим със сирека. Правилно. И познато. И много неприятно като перспектива. Дали Дес изпитваше същата болка като него? Може би не, но ако умът и тялото му откажеха, тя също щеше да пострада. Предполагам, че и за теб не е голяма забава. Позна. След малко Пен попита: Дес, можеш ли да дадеш светлина на очите ми, докато работиш? Да. След миг мракът се отдръпна. Понеже нямаше никаква светлина, която Дес да подсили, се получи особен, безцветен ефект, но поне му даде представа за пространството наоколо. Намираха се в кръгла камера изсечена в скалата, около 14 стъпки висока и 7 широка, като стените се извиваха навътре към малкия отвор в тавана, по настоящем затиснат с тежък камък. Пенрик оглеждаше обратния наклон на стените. Като младеж се беше катерил доста изродните планини. Не тази стена, няма как да изкатеря, дори да беше в най-добрата си форма, а не беше. По пътя към Седония си беше мислил, че никаква заключена врата не може да го задържи това място да не е създадено специално за магиосници. Възможно ли беше Велка да е разкрил и тази негова тайна? Това е стандартна седонийска бутилкова килия. Говори се, че тук хвърлят затворниците, за които искат да забравят. Била ли си преди в такава? И по важният, неизречен въпрос – измъквала ли си се от такъв затвор? Освен по трудния начин, т.е. без издача си. Не. След малко пен пропълзя до стената – и се надигна колкото да облегне рамене на нея. Там измъкнаха последните остатъци от сасирека и Пен плъзна внимателно пръсти за тохото си, където нещо мокро попиваше в боядисаната му кестенява плитка. Кръвозагубата не беше голяма, нямаше да го убие. Не и от външната страна на черепа му. Настани се по-удобно и се съсредоточи върху дишането си. Не беше най-амбициозното начинание на света, Особено в сравнение с плановете му от тази сутрин, но за сега беше предизвикателство само по себе си. След време Пен започна да се пита как се е издал пред Велка, дали е казал нещо, което не е трябвало да казва, или просто се е изложил като актьор, не че ролята му беше особено трудна. Не се сещаше за нищо. Велка не беше магиосник като него, нито шаман, нито със сигурност светец. Не беше разкрил тайните на Пен с помощта на свръхестествени средства. И в този ред на мисли, кой всъщност беше Велка, патриотично настроеният Седонийски търговец, за който се представяше, или агент от съвсем друг вид, аз също не виждам къде сме сгрешили, каза Дес. Мило от нейна страна, че поемаше част от вината, за да не се чувства Пен като последен глупак. Тази негова първа тайна дипломатическа мисия трябваше да е лесна и при успех обещаваше още възможности за пътешествия до нови места по поръчка както на дука, така и на архисвещения. Уви, бутилковата килия не фигурираше в списъка му с туристически забележителности. След още време Пен започна да се пита дали ще умре. А после, изтързан от безформеното безвремие, как ще умре? Ще го екзекутират по някакъв ужасен начин или просто ще го оставят тук да излинее в мрака, който не беше мрак за него. Нито щеше да умре сам. Дес беше приятелка, която не можеше да надживее. И това е някаква отеха, все пак, реши той. Но много ми се иска пак да видя онова небе. Мина още много време, преди най-после да се запита окоризнено. Какво ще стане с човека, с когото трябваше да се срещна? Истинската цена на провала му започна да се очертава пред силното му и добре снаряжено въображение, и той проклена ум десетките истории които беше чел и които обясняваха в детайли какво точно ще се случи. Кървави детайли. Богове Пет. Какво ще стане с генерал Арисайдия? Не само Пен щеше да плати с живота си за това фиаско. Но не и Дес. Поне тази отеха от ми остава. И още една мъничка. Няма да ми излязат мехури от слънцето. Викна той и се изкиска. Но устата му беше толкова суха, че само се задави. Пен, каза разтревожено Дес погледнато от тук, започваш да се разпадаш. Ако не се държиш, няма да задържиш и мен. Дръж се. Как? Отпусна ранената си глава на коленете и разбра защо хората, попаднали в капана на непоносима болка, търсят смъртта от собствените си ръце. Накрая Дес каза неохотно, моли се на своя Бог. Освен нас двамата, само той е тук. Пен се замисли над думите й. Мисли дълго. Сет не прошепна. Господарю Копеле, пети и бели. И млъкна разколебан. Протегна ръце в чернотата, разперил пръсти в смирена молба. Господарю на всички нещастия извън сезона си. Колко подходящо! Полагам този ден като приношение на твоя ултар. Ако ти харесва вземи го, тази не беше сред молитвите, на които го бяха учили в семинарията преди почти 10 години, но му се стори на място. И сигурно бе чута, защото той скоро заспа.